9. Василия. 36. Бейли спря до вратата на аеромобила и твърдо отсече. Жискар, не искам прозорците да се затъмняват. Не искам да седя отзад. Искам да седна на предната седалка и да гледам навън. Тъй като ще бъда между теб и Данил, ще съм в достатъчна безопасност, освен ако не унищожат самата кола. А в такъв случай ще унищожат и всички нас. И няма да има никакво значение – дали съм седял отпред или отзад. Жискар отвърна на силата, с която Бейли изрече това, като изпадна в още по-голяма учтивост. Сър, ако се почувствате зле, в такъв случай ще спрете колата и ще се прекача отзад, а вие ще затъмните прозорците. Може дори да не спирате. Ще се прекатери от предната седалка в движение. Работата е там, Жискар, че за мен е важно да се запозная с Аврора, колкото е възможно по-добре. Пък и във всеки случай, Важно е да свикна с откритото пространство. Отправям това като заповед, Жискар, колегата Илайджа. Намеси се, Даниел е съвсем прав, Жискар. Ще бъде в достатъчна безопасност. Жискар, може би неохотно, Бейли не можеше да разчете изражението върху неговото не съвсем хуманоидно лице, отстъпи и седна при управлението. Бейли го последва и погледна през прозорците не толкова уверено, колкото беше прозвучал неговият глас. Все пак, Близостта на роботите от двете му страни го успокояваше. Колата се повдигна на въздушната възглавница от реактивните си двигатели и малко се позаклати, като че ли търсеше опора. Бели усети, че го свива под лъжичката и се помъчи да не изпада в горчиво съжаление за своето смело представене преди малко. Нямаше полза да си повтаря, че Даниел и Жискър не проявяват никакви признаци на страх. Те бяха роботи, за които това чувство беше непознато. В този момент колата. Рязко потегли напред и Бейли се притисна силно към седалката. За около минута той вече се движеше с такава скорост, с каквато едва ли беше пътувал с експресната магистрала в града. Отпред се простираше широк, обрасъл с трева път. Скоростта му се струваше по-голяма заради факта, че вместо приветливите светлини издания на града. От двете му страни се ширеше море от зеленина и неправилни форми. Бейли се постара да овладее своето дишане, и да заговори непринудено все едно, че няма нищо. Не забелязвам да минаваме по край селско стопански земи, Данил, подхвърли той. Струва ми се, че това е необработваема земя. Намираме се на територията на града, колега Илайджа. Отвърна Данил. Това са паркове и градини, които са частна собственост. Град Бейли не можеше да приеме тази дума. Той знаеше много добре, какво представлява един град. Еос е най-големият и най-важен град на Аврора той е първият, който са основали. Тук е седалището на законодателната власт на планетата. Председателят на парламента живее тук в своето имение, покрай което скоро ще минем. Не стига, че беше град, ами на всичкото отгоре и най-големият. Бейли се огледа от двете страни. Бях останал с впечатлението, че именията на Фастълв и Гладия се намират в покрайнините на Еос. Мислех си, че вече сме минали очертанията на града. Съвсем не, колега Илайджа преминаваме през центъра. До края на града има още 7 км, а нашата крайна цел се намира на още 40 км по-нататък. Центърът на града не виждам никакви здания. Те не са построени така, че да се виждат от пътя, но ако се вгледате между дърветата, може да забележите едно от тях. Това е имението на Фуат Лабурт, известен писател. Всички ли имения познаваш на външен вид? Те са въведени в паметта ми. Тържествено поясни Данил няма движение по пътя. Защо? На дълги разстояния се пътува с въздушни автомобили или с коли на магнитна възглавница. Тримерните контакти на Солария го наричат видеовръзка. Прекъсна го Бейли. Тук също, в неофициални разговори, но ТВК е по-официалното наименование. По този начин се общува най-често. В крайна сметка, аврорианците обичат да ходят пеша и е съвсем естествено да извървят няколко километра, когато си ходят на гости или отиват на делова среща, за която времето не е от първостепенно значение. А ние сме тръгнали за място, което се намира твърде далече, за да вървим пеша, но и твърде близо, за да вземем въздушен автомобил. Тримерна връзка не искаме, така че използваме наземна кола, по-точно аеромобил, колега Илайджа, но предполагам, че това спада към наземните коли. За колко време ще стигнем до имението на Василия? Скоро, колега Илайджа. Тя живее в Института по роботика, както вероятно вече знаете. Последва кратко мълчание, което Бейли наруши пръв. Струва ми се, че към хоризонта се заоблачава. Жискар преодоля един завой с висока скорост, при което аеромобилът се наклони по тъгъл от някакви си 30 градуса. Бейли простена и се вкопчи в Данил, който преметна лявата си ръка през рамената на Бейли и го стисна като в менгеме между двете си ръце. Бейли бавно изпусна дъх, след като аеромобилът се изправи. Да, каза Данил, тези облаци ще доведат до валежи по-късно през деня, както казаха в прогнозата. Бейли се намръщи. Дъждът го беше сварвал веднъж. Веднъж, по време на неговата експериментална работа в полята на земята. Все едно, че беше застанал под студен душ, заедно с дрехите. За момент беше изпитал неописуема паника, после беше разбрал, че няма кранове, откъдето да спре водата тя щеше да се излива отгоре до безкрайност. После всички се втурнаха да бягат, а той бягаше заедно с тях, устремен към сухия и управляем град. Но сега се намираше на Аврора и нямаше представа какво се прави, когато вали дъжд. Нито пък имаше град, където да се скрие. Да бяга към най-близкото имение. Дали посрещаха бегалците от дъжда с добре дошли? Последва още един малък завой и Жискър каза. Сър, намираме се на паркинга, е Института по роботика. Вече може да слезем и да посетим имението, което е във владение на доктор Василия на територията на Института. Бейли Кимна. Пътешествието беше отнело средно между 15 и 20 минути. Земно време, доколкото Бейли можеше да прецени. И той беше доволен, че е свършило. Искам да науча нещо за дъщерята на доктор Фастълф, каза Бейли доста задъхано, преди да се срещна с нея. Ти не си я познавал, нали? Данил, по времето, когато бях създаден, отвърна Данил. Доктор Фастълв и неговата дъщеря бяха вече разделени от доста време. Никога не съм я виждал. Но колкото до теб, Жискар, вие двамата сте се познавали твърде добре. Не е ли така? Така е, сър, безстрастно потвърди Жискар. И сте се харесвали, мисля, сър, поясни Жискар, че на дъщерята на доктор Фастълв и беше приятно да сме заедно. А на теб? Жискър, като че ли подбираше думите си. Това предизвиква такова усещане в мен, което мисля човешките същества имат предвид, като казват, че им е приятно да бъдат в компанията на някое друго човешко същество, но най-вече в компанията на Василия струва ми се, прав ли съм, нейното задоволство от това, че сме заедно, сър, отвърна Жискар. Стимулираше у нези позитронни потенциали, които предизвикват в мен действия равносилни на действията предизвикани от задоволството в човешките същества. Или поне така ми беше обяснено веднъж от доктор Фастов. «Защо Василия е напуснала баща си?» попита ненадейно Бейли. Жискар не отговори. Бейли натърти с резкия заповеднически тон на един землянин, който се обръща към робот. Попитах те нещо, момче. Жискар обърна глава и впери поглед в Бейли, който за миг си помисли, че блясъкът в очите на робота сякаш заискри с пламъка на дълбоко възмущение от унизителната дума. Жискар обаче заговори меко и в погледа му не се четеше нищо. Бих искал да ви отговоря, сър, но по онова време мис Василия ми нареди да мълча по всички въпроси, касаещи тази раздяла. Но аз ти заповядвам да ми отговориш и мога да ти заповядам наистина много строго, ако пожелая. Съжалявам, сър, възрази Жискар. Мис Василия. Дори по онова време, беше голям специалист по роботика и заповедите, които ми даде, бяха достатъчно силни, за да останат в сила, независимо какво бихте ми наредили вие, сър. Трябва да е била голям специалист по роботика. Заяде се бели. тъй като доктор Фастълф ми каза, че е имала удобен случай да те препрограмира. В това нямаше нищо опасно, сър. Самият доктор Фастълф би могъл да коригира всякакви грешки. Налагало ли се? Не, сър. В какво се състоеше препрограмирането? Дребни неща, сър. Може би, но можеш да ме развеселиш. Какво е направила тя? Жискар мълчеше и Бейли веднага се досети какво означава това. Накрая роботът отвърна. Боя се, че не мога да отговарям и на никакви въпроси относно препрограмирането. Забранено ли ти е било? Не, сър, но препрограмирането изтрива автоматично всички данни за моето предишно състояние. Дори и да съм промени в нещо конкретно, на мен ще ми се струва, че то винаги е било така и няма да си спомням какво е било то преди да съм бил промени. Тогава откъде знаеш, че си препрограмиран по отношение именно на някои дребни неща? Тъй като доктор Фастълв никога не сметна за необходимо да коригира извършеното от мис Василия. Поне той ми каза така веднъж. Мога само да предполагам, че промените са били дребни. Можете да питате мис Василия сър. Така и ще направя. Заяви Бейли. Боя се обаче, че тя няма да ви отговори сър. Сърцето на Бейли изтръпна. До сега беше разпитвал само доктор Фастълф, Гладия и двата робота. Всички те имаха основателни причини да му съдействат. Сега за първи път щеше да се срещне с неприятелски настроено лице. 37. Бейли слезе от колата, която беше спряла върху тревисто място и почувства определено задоволство от усещането за твърда почва под краката си. Огледа се с изненада, тъй като зданията тук бяха доста нагъсто. От дясната му страна се виждаше една особено висока сграда, обикновена на външен вид, която приличаше повече на огромен правоъгълен блок от метал и стъкло. Това ли е институтът по роботика? попита той. Целият този комплекс, отвърна Даниел, представлява института колега Илайджа. Виждате само една част която е застроена много по-нагъсто, отколкото е характерно за Аврора, защото е със статута на самоподдържаща се политическа единица. Тук са домашните имения, лабораториите, библиотеките, гимнастическите салони и така нататък. Голямото здание е административният център. Толкова е нетипично за Аврора с всички тези сгради, поне като съдя по онова, което зърнах от Еос. Струва ми се, че това би предизвикало значително неодобрение. Мисля, че е било така колега Илайджа, но директорът на института е в приятелски отношения с председателя, който е твърде влиятелна фигура. Доколкото разбирам, направена е била специална отстъпка за изследователските нужди. Данил замислено се огледа. Наистина, по-компактно е, отколкото предполагах. Значи си предполагал, никога ли не си идвал тук до сега, Данил? Не, колега Илайджа. Ами ти, Жискар? Не, сър. Отвърна Жискар. «Намерихте мястото без проблеми», възкликна Бейли. «И изглежда го познавате?» «Разполагаме със съответната информация, колега Илайджа», поясни Данил, «тъй като се наложи да ви придружим». Бейли замислено кимна, после попита, «Защо доктор Фастълв не дойде с нас?» Но после засетен път си каза, че нямаше смисъл да се опитва да издебне роботите неподготвени. Човек можеше да отправя бързо, или неочаквано своите въпроси, а те просто ги попиваха в очакване и после отговаряха. Невъзможно беше да ги издебнеш от засада. Както каза доктор Фастълф, заобяснява Данил. Той не е член на института и смята, че не е редно да го посещава, без да е бил поканен. А защо не е член? Никога не са споменавали причината за това пред мен, колега Илайджа. Погледът на Бейли се премести върху Жискар, който тутък си каза нито пък на мен, сър, не знаеха, или им беше наредено да не знаят. Бейли свира мене. Нямаше значение. Човешките същества можеха да лъжат, а роботите да бъдат инструктирани. Разбира се, човешките същества можеше да бъдат заплашени или ловко хванати, че лъжат, ако човек умееше да задава въпроси, или пък беше достатъчно брутален. Роботите от друга страна можеше да бъдат разкрити, че са инструктирани по съответен начин, ако човек умееше да задава въпроси или пък беше достатъчно безкрупулен. Но двете умения бяха твърде различни, а Бейли изобщо не го биваше по отношение на роботите. Къде ще можем да намерим доктор Василия Фастълв? Попита той. Нейното имение се намира точно пред нас, отвърна Данил. Значи са ви инструктирали за неговото точно местонахождение? Данните са въведени в паметта ни, Колега Илайджа. Добре тогава, водете ме. Оранжевото слънце се издигаше високо в небето. Очевидно, наближаваше пладне. По пътя за имението прекосиха сянката на завода и Бейли леко потръпна от рязкото падане на температурата. Стисна зъби при мисълта за завладяването и заселването на чужди планети без градове, където температурата нямаше да бъде регулирана, а щеше да е подвластна на непредсказуеми, идиотски промени а и с притеснение забеляза, че облаците над хоризонта бяха наближили. На всичкото отгоре, всеки момент можеше да завали, с потоците стичаща се надолу вода. Земята. Бели купнееше за градовете. Жискар влезе първи в имението, а Данил протегна ръка, за да предпази Бейли от падане. Разбира се, Жискар разузнаваше. Честно казано, същото правеше и Данил. Неговият поглед кръстосваше терена наоколо с такава острота, и съсредоточеност, каквато никое човешко същество не би могло да постигне. Бейли беше сигурен, че роботът не пропуска нищо. Той се зачуди защо не правеха роботите с четири очи, разположени на равни интервали по обиколката на главите им, или пък с оптична лента, която да ги препасва. Придани от това не можеше да се очаква, разбира се, след като неговата външност трябваше да е хуманоидна, но защо не при Жискар? или може би това водеше до осложнения в приемането на образа, с което позитронните връзки не можеха да се справят. За момент Бейли доби смътна представа за трудностите, които изпълваха живота на роботиците, Жискар се появи на вратата и кимна. Ръката на Данил упражни впечатляваща сила и Бейли тръгна напред. Врата зееше широко отворена. В имението на Василия нямаше никакви ключалки. Бейли ненадейно си спомни, че не беше забелязал да има нито при гладия, нито при фастълв. Рядката населеност и разделението спомагаха за реда и спокойствието. Без съмнение, обичаят аврорианците да не се натрапват един други му, също играеше роля. А и като се замисли човек, безде същите охранители телохранители представляваха много по-ефикасна защита, от която и да било ключалка. Силата, с която Данил държеше, Бейли за горната част на ръката. Го накара да спре. Отпред Джискар говореше приглушено с два робота, които приличаха доста на него самия. Изведнъж ледени тръпки прободоха Бейли. Ами ако с някаква бърза маневра, подменят Джискар с друг робот, щеше ли да забележи подмяната? Щеше ли да различи двата робота? Нямаше ли да го оставят с робот, който да не е инструктиран специално да го охранява и който невинно щеше да го изложи на опасност? Като при необходимост, не реагира достатъчно бързо, за да го защити. С овладян глас, Бейли се обърна спокойно към Данил. Тези роботи имат забележителна прилика. Данил, можеш ли да ги различаваш? Разбира се, колега Илайджа. Имат различни модели на облеклата, а и кодовите им номера се различават. На мен ми изглеждат еднакви. Не сте свикнал да забелязвате такива разлики. Бейли се вгледа отново в роботите. Какви кодови номера? Лесно ще ги видите, колега Илайджа, ако знаете къде да погледнете и ако очите ви имат по-голяма чувствителност в инфрачервената област, отколкото човешките. Е, тогава бих изпаднал в затруднение, ако се наложи да ги идентифицирам, нали? Съвсем не, колега Илайджа. Можете просто да попитате робота за името и неговия сериен номер. Той ще ви го каже. Дори и да са го инструктирали да дава фалшив номер, защо да го инструктират така? Бейли реши да не обяснява. Във всеки случай, Жискар се връщаше при тях. Сър, ще ви приемат, каза той. Насам, моля. Двата робота от имението ги поведоха. Зад тях вървяха Бейли и Данил, който продължаваше да държи Бейли с превантивна цел. Най-отзад остана Жискар. Двата робота спряха пред една двойна врата, която се отвори автоматично в двете посоки. Стаята беше обляна от слаба, сивкава светлина дневна светлина, която се промъкваше иззад дебелите завеси. Бейли успя да различи не много ясно малка човешка фигура, полуседнала във висок стол, изпод прян лакът на някаква маса, разположена по протежението на стената. Бейли и Данил влязоха и Жискър ги последва. Вратата се затвори, при което стаята притъмня още повече. Женски глас остро отекна. Елате по-наблизо. Останете на място, и стаята се изпълни с истинска дневна светлина. 38. Бейли премигна и погледна нагоре. Таванът беше стъклен и през него се виждаше слънцето. Странно. Но то светеше толкова слабо, че човек можеше спокойно да го погледне, въпреки, че това не се отразяваше на силата на светлината в стаята. Вероятно стъклото, или каквото представляваше прозрачният материал, разсейваше светлината, без да я абсорбира. Бейли сведе поглед към жената, която заемаше все същата поза на стола, и попита. Доктор Василия Фастълф, доктор Василия Алиена, ако искате моето цяло име. Не заемам чужди имена. Можете да ме наричате доктор Василия. Това е името, с което съм позната в института. Твърде резкият и глас омекна. А ти как си, стари ми приятелю Жискар? Жискар отвърна стон, който странно се различаваше от обичайния. Приемете моя поздрав. Той се поколеба и добави. Приемете моя поздрав, литъл мис. Василия се усмихна. А това, предполагам, е хуманоидният робот, за който съм чувала. Данил Оливо? Да, доктор Василия. Енергично отвърна Данил. И най-накрая имаме землянина. Илайджа Бейли, докторе, сухо натърти Бейли. Да, известно ми е, че земляните имат имена и че Илайджа Бейли е вашето. Хладно отбеляза тя нямате капка прилика с актьора, който игра вашата роля в хипервълновото представление. Известно ми е това, докторе. Онзи обаче, който играеше Данил, е бил подбран много добре. Но предполагам, че не сме се събрали да обсъждаме представлението. Не, както се досещам, събрали сме се, землянино, да поговорим за онова, което имате да ми кажете за Сантирикс Гремионис и да приключим с въпроса. Права ли съм? Не съвсем, отвърна Бейли това не е основната причина за моето посещение, макар че допускам, че ще стигнем и до там. Нима, да не сте останали с впечатлението, че сме се срещнали за дълга и сложна дискусия върху тема по ваш избор. Мисля, доктор Василия, че ще бъдете достатъчно разумна да ми позволите да насоча разговора както желая. Това заплаха ли е? Не. Е добре. Никога не съм виждала землянин и може да ми е интересно да разбера доколко приличате на актьора, който играеше вашата роля. Искам да кажа, не на външен вид, а в други аспекти. Наистина ли сте толкова властна личност, колкото ви представиха в постановката? Постановката сряза я е Бейли с недвусмислено отвращение. Беше свръх драматизирана и преувеличена по отношение на моята личност. Бих предпочел да ме приемете такъв, какъвто съм, и да ме преценявате единствено по това, как ви изглеждам в момента. Василия се засмя поне не изпадате в благоговеен страх пред мен, което е във ваша полза. Или да не би да си мислите, че тая работа с гремионис, която сте си наумили, ви поставя в положение да ми диктувате нещата. Дошъл съм единствено с цел да открия истината в случая с мъртвия хуманоиден робот, джендър панел, мъртъв, тогава, може би някога е бил жив. Използвам две срички вместо фрази като «приведен в неисправност». Смущава ли ви това, че казвам мъртъв? Василия отстъпи. Добре се измъквате. Дебрет, донеси един стол за землянина. Ще се умори, ако ще приказваме дълго. После се върни в нишата. Ти също можеш да си избереш някоя, Данил. Жискар, ела застани до мен. Бейли седна. Благодаря ти, Дебрет. Доктор Василия, нямам официално право да ви разпитвам. Не разполагам с законни средства, с които да ви принудя да ми отговаряте. И все пак, смъртта на джендър панел е поставила вашия баща в положение на... Кого е поставила? Вашия баща? Землянино. Понякога аз се обръщам към една определена личност с баща ми, но никой друг не си го е позволявал. Моля, използвайте съответното име. Доктор Хан Фастълф. Нали той е вашият баща? По документи използвате един биологически термин, каза Василия. Имаме общи гени, до толкова доколкото това е характерно за връзката баща-дъщеря на земята. На Аврора това е без значение, освен в медицински и генетичен план. Ако определени метаболитни състояния ми причиняват страдание, би било уместно да се анализира физиологията и биохимията на онези, с които имаме общи гени, родители, братя или сестри, деца и така нататък. Иначе тези връзки не се споменават в изисканото аврорианско общество. Обяснявам ви това, защото сте землянин. Ако съм казал нещо обидно по отношение на обичаите, рече Бейли, то е било поради незнание и се извинявам. Мога ли да се обръщам към въпросния господин по име? Разбира се. В такъв случай, смъртта на Джендър Панел е поставила доктор Хан Фастълв в трудно положение и бих сметнал, че ще проявите достатъчно загриженост, за да му помогнете. Така ли смятате? Защо? Той е ваш. Той ви е възпитал. Грижил се е за вас. Били сте дълбоко привързани един към друг. Той все още изпитва дълбока привързаност. Той ли ви го каза? Стана ясно от разговорите ни. Дори само поради факта, че се е заинтересувал от соларианката, Гладия Делмар, защото тя прилича на вас. Той ли ви каза това? Да, но дори и да не беше, приликата е очевидна. Въпреки това, землянино, не дължа нищо на доктор Фастолф. Предположенията ви се отхвърлят. Бейли прочисти гърло като оставим на страна вашите лични чувства, които изпитвате или не, остава въпросът с бъдещето на галактиката. Доктор Фастълв желая новите светове да бъдат изследвани и заселени от човешки същества. Доктор Фастълв смята, че ако политическите последствия от смъртта на джендър доведат до изследването и заселването на планетите от роботи, това би било катастрофално за Аврора и човечеството. Разбира се, вие не бихте искали да допринесете за подобно нещо. Разбира се, че не, отвърна Василия с безразличие, докато го изучаваше с поглед. Ако бях съгласна с доктор Фастълф, но аз не съм. Не виждам нищо лошо в това, работата да бъде извършена от хуманоидни роботи. Всъщност работя тук, в института, за осъществяването именно на тази цел. Аз съм глобалист. И тъй като доктор Фастълф е хуманист, той е мой политически враг. Изреченията й бяха кратки и стегнати, не по-дълги, отколкото трябваше да бъдат. Всяко биваше придружавано от определена пауза, като че ли Василия изчакваше с любопитство, дали няма да последва въпрос. Бейли остана с впечатлението, че е интересен и че е забавно да се обзалага с себе си, какъв би могъл да бъде неговият следващ въпрос. Очевидно тя беше решила да му дава само минималната информация, необходима, за да го предизвика. Отдавна ли сте член на института? Попита Бейли откакто е създаден, имате ли много членове? Бих казала, че около една трета от аврорианските роботици са членове, макар и само половината от тях да живеят и работят на територията на института. И другите ли членове на института споделят вашите възгледи за изследването на новите светове от роботи, всички до един ли опонират на възгледите на доктор Фастов? Подозирам, че повечето са глобалисти, но не ми е известно да сме гласували този въпрос, нито да сме го обсъждали официално. По-добре да ги питате по-отделно. Доктор Фастълф, не е ли член на института? Не. Бейли изчака малко, но тя не добави нищо повече към отрицанието. Това не е ли очудващо? Попита той. Щях да си мисля, че най-вече той би трябвало да е член. Оказва се, че ние не го искаме. И, което може би е по-маловажно, той също не ни иска. Това не е ли още по-очудващо? Не мисля така. После като че ли някакво вътрешно раздразнение я подтикна да продължи. Той живее в града Еос. Предполагам, че знаете значението на думата землянино. Бейли кимна и отговори: Еос е древногръцката богиня на зората, както Аврора е древноримската. Точно така. Доктор Хан Фастълв живее в града на зората на планетата на зората, но той самият не вярва в зората. Не разбира кой е правилният начин за овладяване на галактиката. И за превръщането на зората на космолитите в деня на галактиката. Изследването на галактиката от роботи представлява единственият удобен начин за изпълнение на задачата, което той не иска да приеме нас също. Защо да е единственият? Бавно възрази Бейли. Аврора и останалите външни светове не са били изследвани и заселени от роботи, а от човешки същества поправка от земляни. Било е разточително и неефективно а и сега не съществуват земляни, на които ще разрешим да послужат за бъдещи заселници. Ние сме се превърнали в космолити, дълго живущи и здрави. Имаме роботи, които са безкрайно по-разнообразни и гъвкави от онези, с които са разполагали човешките същества, заселили първоначално нашите планети. Времената и нравите са се променили изцяло и днес е възможно единствено изследването с помощта на роботите. Да предположим, че вие сте права, а доктор Фастълв греши. Дори и да е така, в неговите разсъждения има логика. Защо институтът и той не приемат спокойно нещата? Само защото се разминават по този въпрос ли? Не, разминаването е сравнително маловажно. Съществува по-дълбок конфликт. Бейли отново изчака и отново тя не добави нищо към своята забележка. Той не смяташе, че е безопасно да дава воля на яда си и тихо, почти риторично, зададе въпроса. Какъв е този по-дълбок конфликт в гласа на Василия, изплува още по-ясна нотка на забавление. Това смекчи до някъде чертите на лицето й и в един миг тя заприлича още повече на гладия. Предполагам, че не бихте се досетили, ако не ви бъде обяснено и поради това ви питам, доктор Василия. Добре тогава, чувала съм, че земляните не живеят дълго. Не се заблуждавам, нали? Бейли свира мене. Някой от нас доживяват и до 100 години, земно време. Той помисли малко, може би около 130 метрични години. Вие на колко сте години? 45 стандартни, 60 метрични. Аз съм на 66 метрични. Предполагам, че ще съм жива още поне 3 метрични века. Ако се пазя, бейли разпери широко ръце. Моите поздравления. Има недостатъци. Тази сутрин ми казаха, че за 3 или 4 века има вероятност да се натрупат много-много загуби. Боя се, че е така продължи Василия. Но освен това, има вероятност да се натрупат и много-много придобивки. Като цяло нещата се балансират. Какви са тогава недостатъците? Вие, разбира се, не сте учен. Аз съм детектив, полицай, ако предпочитате. Но вероятно познавате някои учени от вашата планета. Срещал съм някой, предпазливо отвърна Бейли. Знаете ли как работят те? Чували сме, че на Земята те се кооперират по необходимост. В най-добрия случай, имат на разположение половин век от своя кратък живот за активна работа, по-малко от 7 метрични декади. За това време не може да се постигне много. Някои от нашите учени са постигнали доста много за значително по кратко време, защото са се възползвали от откритията на другите преди тях и са напредвали благодарение на своето умение да ползват съвременните чужди открития. Не е ли така? Разбира се. Съществува научна общност където всеки внася своя дял в пространството и времето. Точно така, иначе нищо не би се получило. Всеки учен, който разбира нищожната вероятност да постигне абсолютно сам нещо значително, е принуден да се присъедини към тази общност. Той не може да не се включи в играта. По този начин се напредва изключително много, далеч повече, отколкото ако не съществуваше подобна система. На Аврора и останалите външни светове положението не е ли същото? запита Бейли. На теория е така. На практика, не толкова. В едно дългоживущо общество принудата е много по-малка. Учените тук имат на разположение 3 или 3,5 века, в които да се посветят на даден проблем, така че възниква въпросът – дали един отделен човек не може да постигне значителен напредък сам. Става възможно обсебването от нещо като интелектуална алчност. Искаш да постигнеш нещо сам, да придобиеш собственост върху определена страна от прогреса, да искаш да видиш как общият напредък се забавя. Много повече, отколкото да дадеш онова, което смяташ, че принадлежи само на теб. И в резултат общият напредък във външните светове се забавя до такава степен, че става трудно да се изпревари работата, извършвана на Земята, въпреки нашите огромни преимущества. Предполагам, че не бихте ми разказали всичко това ако не трябва да разбирам, че доктор Хан Фастълв се държи именно по този начин. Определено го прави. Именно неговите теоретични разработки в областта на позитронния мозък направиха възможно съществуването на хуманоидния робот. Той ги използва, за да конструира. С помощта на покойния доктор Сартън, вашия приятел робот Данил, но не е публикувал съществените моменти от своята теория, нито пък ги е предоставил на някой друг. Така той и единствено той – Държи ключовете към производството на хуманоидни роботи. Бейли сви вежди. А институтът по роботика е посветен на кооперирането между учените. Точно така. Този институт се състои от над стотина водещи роботици на различна възраст, с различни постижения и умения. Надяваме се да изградим филиали и на останалите планети и по този начин да създадем междузвездна асоциация. Всички ние сме решили да споделяме своите индивидуални открития. Или разработки, и да ги влагаме в един общ фонд. Правим го доброволно за общото благо, както вие, земляните, сте принудени да правите, поради своето кратко време на живот. Доктор Хан Фастълф обаче не желая да прави така. Обедена съм, че си го представяте като благороден идеалист и еврориански патриот. Но той не би вложил своята лична интелектуална собственост, за каквато я смята той в общия фонд. Следователно, не ни иска и нас. А понеже той признава правото на лична собственост върху научните открития, ние от своя страна също не го искаме. Мисля, че взаимната антипатия не представлява повече мистерия за вас. Бейли кимна с глава и попита, Вие смятате, че от това ще има ефект. Това доброволно отказване от личната слава. Трябва да има. Мрачно отвърна Василия. А не е ли успял институтът да изкопира индивидуалната работа на доктор Фастълв. И да преоткрие теорията за хуманоидния позитронен мозък, благодарение на общите ви усилия. След време ще успее, неизбежно е. И не правите никакви опити да скъсите това време, като карате доктор Фастълф да издаде своята тайна. Мисля, че сме на път да го накараме. Посредством въздействието от скандала с Джендър, не мисля, че е необходимо да задавате този въпрос. Е, казах ли ви всичко, което искахте да знаете, землянино? Казахте ми някои неща, които не знаех. Отвърна Бейли. Тогава е време да ми разкажете за Гримионис. Защо свързахте името на този браснар с мен? Браснар, той самият се смята за стилист, освен куп други неща, но си е чисто и просто браснар. Разкажете ми за него, или да сметнем, че сме приключили срещата. Бейли се почувства уморен. Беше му ясно, че тя се беше наслаждавала на престрелката. Направила беше достатъчно, за да възбуди неговия апетит. Но сега се налагаше той да изтъргува още материал срещу своята собствена информация, с каквато не разполагаше, или поне имаше само догадки. И ако някой от тях беше погрешна, фатално погрешна, с него беше свършено. Затова той започна престрелка от своя страна. Сигурно си давате сметка, доктор Василия, че не можете да се измъкнете, като се преструвате, че е нелепо да се допуска съществуването на връзка между Гремионис и вас. Защо не, след като това е нелепо? О, не! Ако беше нелепо, щяхте да ми се изсмеете в лицето и да изключите тримерната връзка. Сам по себе си фактът, че вие склонихте да измените своите първоначални позиции и да ме приемете, фактът, че приказвахте с мен надълго и на широко и ми казахте страшно много неща, си е чисто признание от ваша страна, че аз вероятно бих могъл да опра ножа до шията ви. Мускулите по лицето на Василия се обтегнаха, и тя заговори с нисък и сърдит глас. Вижте какво, малки землянино. В уязвимо положение съм, и вие вероятно го знаете. Аз съм дъщеря на доктор Фастов, а тук, в института, има някои хора, които са достатъчно глупави или достатъчно хитри, да ми нямат доверие заради това. Не знам какво точно са ви казали. Или сте си измислил. Сигурна съм обаче, че то е повече или по-малко нелепо. И все пак, колкото и да е нелепо, то може да бъде използвано успешно в моя вреда. Така че съм склонна да се спазаря. Казах ви някои неща, а бих могла да ви кажа и още, но само при условие, че ми покажете веднага какво държите в ръцете си и ме убедите, че говорите истината. Така че, казвайте веднага, ако се опитвате да си играете с мен игрички, моето положение няма да се влуши спрямо сегашното, ако ви изритам навън. Поне ще си доставя удоволствие и ще използвам всичкото влияние, което аз имам върху председателя, за да го накарам да преразгледа своето решение за вашето идване тук и да ви изпрати обратно на земята. В момента и без това оказват значителен натиск върху него, за да го направи и без моята намеса. Така че, говорете. Веднага. 39. На Бейли му се прииска да доведе с налучкване нещата до крайност, за да провери дали е на прав път. Беше му ясно обаче, че така няма да стигне до никъде. Тя щеше да се досети на къде бие той, не беше глупава и щеше да го спре. Бейли знаеше, че беше попаднал на някаква следа и не му се искаше да я изтърве. Онова, което Василия каза за своята уязвимост заради връзката с баща й, можеше и да е вярно, но едва ли би е изплашило до толкова, че да я накара да се срещнат. Освен ако тя не подозираше, че Бейли знае нещо, което не е съвсем нелепо. И така, той трябваше да излезе с нещо нещо важно което веднага би я поставило в подчинено положение. Следователно, блъв, Сантирикс Гремион изви се е предлагал, каза Бейли и преди Василия да успее да реагира, вдигна залога, като добави още по-остро. И то не веднъж, а много пъти. Василия скръсти ръце над едното си коляно, после се изпъна и се размърда в стола, като че ли се наместваше по-удобно. Тя хвърли поглед към Жискар, който стоеше безизразно и неподвижно от едната и страна. После погледна Бейли и рече. Е, добре, този идиот се предлага на всеки, когато срещне, независимо от възрастта или пола. Не бих се чувствала наред, ако не ми беше обърнал внимание. Бейли направи движение, с което искаше да покаже, че отхвърля възражението. Не му се изсмя. Не прекрати срещата. Дори не си сложи маската на разярение чакаше да чуе какво щеше да изгради Бейли върху това твърдение. «Значи, той се беше закачил за нещо?» «Преувеличавате, доктор Василия!» продължи Бейли. Всеки си има предпочитания, колкото и да е непридирчив. В случая с този Гремионис, неговият избор е паднал върху вас. И въпреки, че сте отказали да го приемете, той е продължил да ви се предлага напълно в разрез саврорианските обичаи. «Радвам се!» отвърна Василия, че не се съмнявате, че съм му отказала. Според някои хора, всяко предложение, или почти всяко, би трябвало да се приеме от учтивост, но аз не споделям подобно схващане. Не виждам защо да се включвам в някаква безинтересна авантюра, която просто би ми загубила времето. Намирате ли нещо осъдително в това, землянино? Не мога да изказвам мнение в подкрепа или не, по отношение на аврорианските обичаи. Тя все още чакаше, очакваше да чуе нещо. Какво беше то? Дали не чакаше онова, което Бейли искаше да каже, но не беше сигурен, че ще събере кораж да го направи? Тя подхвана с явно усилие да си придаде небрежен вид. Имате ли въобще нещо, което да ми предложите? Или свършихме? Не сме свършили, отвърна Бейли, като се принуди да подхване на ново играта. Дали сте си сметка за тази неаврорианска настойчивост и ви е хрумнало, че може да се възползвате от нея? Нима, колко налудничаво! И как бих могла да го направя? Тъй като очевидно сте го привличали много силно, не би било трудно да наредите нещата така, че да накарате Гремионис да изпита влечение към някой друг. Някой, който прилича много на вас. Подтиквали сте го към това, като вероятно сте му обещавали да приемете неговото предложение, в случай, че другият не приеме. Коя е тази бедна жена, на която приличам толкова много? Не знаете ли? Хайде, доктор Василия, това е наивно. Говоря за соларианката Гладия, която, както вече споменах, е под закрилата на доктор Фастълв, именно заради своята прилика с вас. Вие не се очудихте, когато ви казах за това в началото на нашия разговор. Сега е твърде късно да се преструвате, че не знаете. Василия го изгледа изпитателно. Значи от неговия интерес към нея, вие сте стигнали до извода, че първоначално той е трябвало да проявява интерес към мен. С тази отчаяна догадка ли идвате при мен? не съвсем отчаяна. Има и други факти в подкрепа на това. Отричате ли всичко до тук? Василия замислено поглаждаше с пръсти дългата маса. Бейли се запита какво ли криеха дългите листа хартия отгоре. От разстояние успяваше да различи само някакви объркани знаци. Знаеше, че те няма да му проговорят нищо, колкото и внимателно и задълбочено да ги изучава. Вече се уморявам, рече Василия. Казахте ми, че Гремионис се е интересувал първо от мен – после от моята двойничка, Соларианката. А сега искате да го отрека. Защо да си правя труда да го отричам? Какво значение има? Дори и да беше истина. Как въобще би могло да ми навреди това? Казвате, че съм се дразнела от вниманието, което не съм искала да ми оказват, и че съм се отървала хитро от него. Ей, не е толкова важно, какво сте направили. Не отстъпваше Бейли. А защо? Знае ли сте, че е в стила на Гремионис да бъде настоятелен? Предлагал ви се е неколкократно и е щял да се предлага неколкократно и на Гладия, ако тя му откаже. Тя е соларианка, има проблеми с секса и е отказвала на всички. Нещо, което се осмелявам да твърдя, че сте знаели. Защото въпреки цялата си враждебност по отношение на Ба, на доктор Фастълв, вашите чувства към него са достатъчно силни, за да държите под наблюдение заместничката си. Е, добре. Радвам се за нея. Ако е отказала на Гремионис, значи е проявила добър вкус. Знае ли сте, че няма да има ако? Знае ли сте, че тя е щяла да го направи? И все пак, какво от това? Повторните предложения биха означавали, че Гремионис ще посещава често имението на Гладия и че ще се лепне за нея. За последен път е и, а в имението на Гладия се е намирал един твърде необичаен обект единият от двата съществуващи хуманоидни робота, джендър панел. Василия помълча, после запита. На къде биете? Мисля, че ви е хрумнало, че ако по някакъв начин хуманоидният робот бъде убит при такива обстоятелства, които да хвърлят вината върху доктор Фастов, това би могло да послужи като оръжие, с което да го накарате на сила да разкрие тайната на хуманоидния позитронен мозък. Гремионис е бил раздразнен от опорития, отказ на гладия, да го приеме и е разполагал с възможността за извършване на престъплението при своите чести посещения в имението. Би могло да му бъде внушено да потърси ужасно отмъщение, като убие робота. Василия запремигва. Този нещастен браснар може да има 20 подобни мотива и 20 подобни възможности, без това въобще да има значение. Той дори не знае как да накара едни робот да се ръкува. Как би могъл да се доближи и на една светлинна година, до постигането на мозъчно изключване в един робот, което вече меко продължи Бейли. ни довежда най-сетне до същността на въпроса. Смятам, че тук сте била замесена вие. Въздържахте се да не ме изгоните, понеже е трябвало да се убедите дали съм имал предвид именно това или не. Твърдя, че Гремионис е свършил работата с подкрепата на този институт по роботика, като е действал посредством вас. 10. Отново Василия. 40. Бяха замръзнали неподвижно, като в холографски кадър от хипервълново представление. Разбира се, никой от роботите не помръдваше, нито Бейли, нито доктор Василия Алиена. Последваха дълги секунди, ненормално дълги, преди Василия да изпусне дъха си и много, много бавно да се изправи на крака. Нейното лице се изкриви в суха усмивка, а гласът й беше станал много плътен. Искате да кажете, землянино, че съм съучастник в унищожаването на хуманоидния робот. Нещо такова ми хрумна, докторе, отвърна Бейли. Благодаря ви за тази мисъл. Срещата ни приключи и вие ще си тръгнете. Тя посочи вратата. Боя се, че не желая, подхвърли Бейли. Не ме интересуват вашите желания, землянино. А трябва, защото как иначе ще ме накарате да си тръгна против моята воля, имам роботи, които по моя молба ще ви изхвърлят очтиво, но твърдо, без да ви наранят нищо, освен достоинството, ако въобще имате такова. Имате само един робот тук. Аз имам два, които няма да позволят това да се случи. Ще имам 20 в момента, в който ги извикам. Доктор Василия, рече Бейли. Моля ви, разберете. Удивихте се, когато видяхте Данил. Подозирам, че макар и да работите в института по роботика, където хуманоидните роботи са на първо място във вашата работа, на практика никога не сте виждали завършен и функциониращ образец. Следователно, вашите роботи също не са виждали. Сега погледнете Данил. Той прилича на човек. Прилича на човек много повече, отколкото който и да било съществуващ робот, освен мъртвия джендър. Пред вашите роботи той несъмнено ще мине за човек. Данил знае как да отправи към тях нареждане, така че да се подчинят на него с предимство, дори по отношение и на вас. Василия продължи. Ако е необходимо, мога да повикам 20 човешки същества от института, които ще ви изхвърлят по всяка вероятност с наранявания. А вашите роботи, дори Данил, няма да могат да се намесят резултатно. Как възнамерявате да ги повикате, след като моите роботи няма да ви позволят да помръднете? Те имат изключително бързи реакции. Василия оголи зъби в някакво подобие на усмивка. Не мога да кажа нищо за Данил, но познавам Жискар, почти откакто съм родена, не мисля, че той би направил каквото и да било, с което да ми попречи да повикам помощ, а допускам, че ще попречи и на Данил да се намеси. Бейли се помъчи да овладее гласа си от треперенето, което го обзе. Той се пързаляше върху все по-изтъняваща ледена кора. И тогава се сети. Преди да направите каквото и да било, каза той. Може би ще попитате Жискар, какво би направил той, ако вие и аз му отправим две противоречащи си заповеди. Жискар обърна се към него Василия с върховно доверие. Жискар я погледна право в очите и със странен тембър в гласа си отвърна. Литъл мис, принуден съм да защитавам мистър Бейли. Той има предимство. Наистина ли? По чие нареждане? На този землянин ли? На този чужденец? По нареждане на доктор Фастов, Отвърна Жискар. В очите на Василия блесна искра и тя бавно седна обратно на стола. Ръцете й поставени в скута трепереха. Дори и теб ми отне, произнесе тя през стиснати зъби, почти без да помръдне устни. Ако това не е достатъчно, доктор Василия, ненадейно се обади Данил, аз също бих поставил благополучието на колегата Илайджа преди вашето. Василия вдигна поглед към него с горчиво любопитство. Колега Илайджа, така ли го наричаш? Да, доктор Василия. Изборът ми в този случай, землянинът преди вас, проистича не само от инструкциите на доктор Фастов, но и защото землянинът и аз сме колеги в това разследване и защото Данил замълча, сякаш озадачен от онова, което се канеше да каже. Но така или иначе довърши. Ние сме приятели. Приятели не се сдържава силия. Землянин и хуманоиден робот, това се казва двойка. И двамата не сте съвсем хора. И все пак сме обвързани от приятелство, остро възрази Бейли. За ваше добро, не дейте да изпитвате силата на нашата. Сега дойде Негов ред да замълчи и, за голяма своя изненада, Бейли довърши изречението по най-невъзможния начин любов. Василия се обърна към Него. Какво искате? Информация. Извикаха ме на Аврора, тази планета на Зората за да се ориентирам в едно събитие, което изглежда не може да бъде лесно обяснено. Събитие, за което несправедливо обвиняват доктор Фастълф, с проистичащите от това възможни последствия за вашата и моята планета. Данил и Жискар разбират добре положението и знаят, че нищо, освен първия закон, в неговата пълнота и непосредствено действие, не може да има приоритет пред моите усилия да разболя мистерията. И тъй като те чуха какво казах и знаят, че вие сте вероятно съучастник в престъплението, разбират много добре, че не бива да позволяват срещата ни да приключи. Следователно, повтарям отново, рискувате да ги принудите да се намесят, ако не ми отговаряте на въпросите. Обвиних ви в съучастничество в убийството на джендър панел. Отричате ли обвинението или не? Трябва да отговорите. Василия отвърна с горчивина. Ще ви отговоря. Не се тревожете. Убийство. Изваждат от строя един робот и вие наричате това убийство. Добре тогава, отричам съучастничеството в убийството, или както искате го наречете. Отричам с пълна сила. Не съм занимавала гремиони с роботика, с цел да му помогна да сложи край на съществуването на джендър. Не знам достатъчно за тази цел и подозирам, че никой друг в института не знае достатъчно не мога да преценя, заяви Бейли. Дали вие или някой друг в института знае достатъчно, за да помогнете за извършването на престъплението? Може обаче да обсъдим мотива. Първо възможно е да изпитвате симпатия към този гремионис. Колкото и да сте му отказвала, колкото и да го намирате отблъскващ в ролята на евентуален любовник, нима би било странно, ако сте се чувствала поласкана от неговото присъствие и то до толкова, че не бихте имала нищо против да му помогнете, в случай, че той се обърне с молба към вас, без да ви досажда със своите сексуални претенции. Искате да кажете, че той е дошъл при мен и ми е казал «Василия, скъпа, искам да извадя един робот от строя. Моля те, кажи ми как да го направя. И ще ти бъда ужасно благодарен». А аз съм му отвърнала. Ами, разбира се, скъпи, с удоволствие ще ти помогна да извършиш престъпление абсурд. Никой друг, освен един землянин, който не разбира нищо от аврорианските нрави, не би могъл да си представи, че нещо подобно може да се случи. Сигурно ще трябва и да е някой изключително тъп землянин. Може би, но трябва да се разгледат всички възможности. Например, като втора възможност, не може ли да допуснем, че сте изпитали ревност поради факта, че Гремионис е прехвърлил своите чувства на друго място? Помогнали сте му не просто от някаква си симпатия, а заради своето съвсем конкретно желание да си го върнете обратно. Ревност – това е земно чувство. След като не желая гремионист за себе си, как въобще е възможно да ме е грижа, дали той се предлага на друга жена и тя приема? Или, примерно, дали друга жена му се предлага и той приема? Чувал съм вече, че сексуалната ревност е непозната на Аврора, и съм склонен да вярвам, че по принцип това е така, но на практика нещата може да стоят другояче. Сигурно има някои изключения. Нещо повече, ревността твърде често е неподвластно на разума чувство и не може да се отхвърли с чисто логически доводи. Но да оставим това за момент. Като трета възможност, може да сте ревнували от гладия и да сте искали да и причините болка. Дори и пет пари да не сте давали за самия гремионис да ревнувам от гладия, никога не съм я виждала, освен веднъж в едно хипервълново предаване, когато тя пристигна на Аврора. Фактът, че се случва хората да коментират нейната прилика с мен, не ме притеснява. Може би се дразните от факта, че тя е под опеката на доктор Фастълф, негова любимка, почти дъщеря, както вие на времето. Тя ви е заместила. Моите поздравления. Изобщо не ме интересува. Дори и ако са били любовници, Василия изгледа Бейли с нарастващо раздразнение и по челото й избиха капки пот. Няма никакъв смисъл да обсъждаме това, каза тя. Поискахте от мен да отрека твърдението, че съм съучастник в нещо, което наричате убийство, и аз го отрекох. Казах, че нямам нито възможност, нито мотив. Можете да разгласите вашия случай на цяла Аврора. Да разгласите своите тъпи опити да ми припишете мотив. Да твърдите, ако желаете, че съм имала и възможност да го извърша. Доникъде няма да стигнете. Абсолютно до никъде. И макар че тя трепереше от яд, на Бейли му се стори, че долови в гласа и нотки на твърдо убеждение. Не се боеше от обвинението. Василия се беше съгласила да се срещне с него. Значи, той все пак е бил по следата на нещо, от което тя се боеше. Може би отчаяно. Но не и от това. Тогава къде беше сбъркал? 41. Бейли продължи, обезпокоен и търсейки начин да се измъкне да предположим, че приема вашите твърдения, доктор Василия. Да предположим, че се съглася, че моите подозрения за вашето съучастничество в това роботоубийство са били погрешни. Но дори и да е така, вие пак бихте могли да ми помогнете. Защо да ви помагам? Бейли отвърна. От чисто човешко благоприличие. Доктор Хан Фастълф ни уверява, че не го е извършил. Че той не е убиец на роботи. Че в частност не е повреждал този робот човек би допуснал, че познавате доктор Фастълв по-добре от всички останали. Прекарали сте толкова години заедно с него, в тесни взаимоотношения като негово обичано дете и подрастваща дъщеря. Виждали сте го в такива моменти и при такива обстоятелства, в които никой друг не го е виждал. Каквито и да са сегашните ви чувства спрямо него, миналото не може да се промени с тях. След като го познавате толкова добре, вие трябва да свидетелствате, че неговият характер не би му позволил да навреди на един робот. Във всеки случай, нейна е робота, който представлява едно от най-върховните му постижения. Ще се съгласите ли да свидетелствате за това открито, пред всички планети? Това би помогнало страшно много. Лицето на Василия се вкамени. Разберете ме, каза тя, като натъртваше всяка дума. Няма да се намесвам в случая. Трябва да се намесите. Защо? Нищо ли не дължите на баща си? Той е ваш баща. Независимо дали тази дума означава нещо за вас или не, биологически вие сте свързани. А освен това, баща или не, той се е грижил за вас, гледал вие и вие възпитавал години наред. Заради това му дължите нещо. Василия трепереше. Виждаше се, как потръпва, а зъбите и тракаха. Опита се да проговори. Пое дълбоко въздух, после още веднъж. Накрая опита пак и каза. Жискар, Чуваш ли всичко това? Жискър сведе глава. Да, Литъл Мис. А ти, хуманоидният? Данил? Да, доктор Василия. И ти ли чуваш всичко това? Да, доктор Василия. Вие двамата разбирате, че землянинат настоява да свидетелствам за характера на доктор Фастълв. И двамата кимнаха. Тогава ще говоря. Против волята си и след като ме вбесихте. Именно защото смятам, че дължа на този мой баща... Някакъв минимум уважение като към човек, който ми е дал своите гени и, в известен смисъл, ме е възпитал, не съм давала показания. Но сега ще го направя. Землянино, чуй какво ще ти кажа. Доктор Хан Фастълф, част от чието гени нося и аз, не се е отнасил с мен, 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 като с едно отделно, обособено човешко същество. Аз не представлявах за него нищо повече от един експеримент един обект за наблюдение. Бейли поклати глава. Не ви питах за това. Тя се нахвърли в бесено върху него. Вие настояхте да говоря. И аз ще говоря. И отговорът сам ще ви се натрапи. Доктор Хан Фастълв се интересуваше от едно нещо. Едно нещо. Само едно нещо. И това е устройството на човешкия мозък. Той иска да го сведе до уравнения, до преплетени диаграми, до решени загадки, като по този начин положи основите на математическата наука, описваща човешкото поведение, която ще му позволи да предсказва бъдещето на хората. Нарича я е психоистория. Не вярвам да сте говорили с него по-малко и от час, без той да ви е споменал за това. Това е мономанията, която го е обзела. Василия претърси лицето на Бейли с поглед и изкрещя с дивашка радост. Познах. Той ви е говорил за това. Тогава сигурно ви е казал, че се интересува от роботите само до толкова, доколкото те могат да му помогнат да стигне до човешкия мозък. Интересува се от хуманоидните роботи само до толкова, доколкото те могат да го доближат още повече до човешкия мозък. Да, и това ви е казал. Основата на теорията, която направи възможно съществуването на хуманоидните роботи, е произтекла. Обедена съм в това, от неговите опити да проникне в тайните на човешкия мозък той си я стиска за себе си и не позволява на никой друг да я зърне, защото иска да разреши сам проблема за приблизително двата века живот, които му остават. Всичко е подчинено на тази цел. И в това число, най-вече аз, Бейли опита да не се поддава на вълната от негодование, която се надигна в него. Как така вие, доктор Василия? Тихо попита Тон. Когато съм се родила, е трябвало да ме оставят с други такива като мен на грижите на професионалисти, които знаят как се гледат малки деца. Не е трябвало да ме оставят самичка в разпореждането на един аматьор, бил той баща или не, учен или не. Не е трябвало да позволяват на доктор Фастълф да подлага едно дете на такива въздействия. И е нямало да го направят, ако е бил някой друг, а не Хан Фастълф. Използвал е цялото свое влияние, за да го постигне, обадил се е на всичките си длъжници, преследвал е всяка ключова личност – до която е можел да стигне, докато накрая съм му паднала в ръцете. Той ви е обичал, промърмори Бейли. Обичал, би се задоволил с което и да е друго дете, но не е имал други под ръка. Искал е да има пред себе си едно подрастващо дете, един развиващ се мозък. Искал е да направи внимателен анализ на пътя, по който той се развива, на начина по който се оформя. Искал е човешки мозък в проста форма, който постепенно се осложнява, така че да може да го изследва с подробности. С такава цел, той ме е подлагал на ненормални въздействия и изкусно замислени експерименти, без въобще да се интересува от мен като от човешко същество. Не мога да повярвам. Дори да се е интересувал от вас като от експериментален обект, той е могъл въпреки това да проявява и грижи като към едно човешко същество. Не, говорите като землянин. Може би на Земята и да е прието някакво зачитане на биологическите връзки. Тук не е така. За него аз бях един експериментален обект. Толкос. Дори и да е било така, доктор Фастълв е нямал друг избор, освен да ви заобича. Едно безпомощно същество, оставено на неговите грижи. Дори въобще да е нямало биологическа връзка, дори да сте били животно, примерно, той е щял да ви заобича. О, така ли мислите? Горчиво възкликна тя. Не познавате силата на безразличието в човек като доктор Фастълв. Ако за да постигне напредък в своето познание е трябвало да ме умори, сигурно е щял да го направи без колебание. Това е абсурдно, доктор Василия. Той се е грижил за вас толкова внимателно и мило, че е събудил вашата любов. Знам това. Вие, вие сте му се предложили. Той ви каза това, нали? Да, би го казал. Нито за момент, дори и днес, не би си задал въпроса дали подобно откровение не би ме разстроило. Да, предложих му се и защо не, той беше единственото човешко същество, което познавах истински. Отнасяше се с привидна нежност към мен. А аз не разбирах неговите действителни подбуди. Той се превърна в естествен обект на моето внимание. И после, той имаше грижата да се запозная с сексуалната възбуда при строго подбрани условия, условия, които задаваше той. Беше неизбежно накрая да не се обърна към него. Нямах избор, тъй като наоколо нямаше никой друг. А той ми отказа. И заради това го намразихте. Не, първоначално не. Въпреки, че моето сексуално развитие беше спряно и объркано, резултатите, от което изпитвам и до ден днешен, не го обвинявам за това. Не знаех достатъчно, оправдавах го. Той беше заед. Имаше други. Изпитваше нужда от по-възрастни жени. Бихте се очудили на изобретателността, с която си измислях оправдания за неговия отказ. Едва години по-късно разбрах, че нещо не беше наред и успях да повдигна въпроса открито, лице в лице. Защо ми отказа? Попитах го аз. Ако ми беше направил тази услуга, щях да се оправя и това щеше да разреши всичко. Тя млъкна, преглътна и за момент покри очи с ръцете си. Бейли чакаше скован от смущение. Роботите гледаха безизразно – Бейли знаеше, че не могат да усетят такова равновесие или неравновесие в своите позитронни пътища, което би съответствало на човешкото смущение. Василия продължи по-спокойно. Той избягваше моя въпрос, възможно най-дълго време, но аз се връщах към него отново и отново. Защо ми отказа? Защо ми отказа? Той нямаше задръжки по отношение на секса. Знаех няколко случая. Чудех се дали просто не предпочита мъже. Щом не се касае за деца, личните предпочитания не са от значение и някои мъже намират жените за отвратителни или обратното. Но не беше такъв случай с този човек, когато вие наричате «мой баща». Жените му харесваха, понякога това бяха млади жени. Толкова млади, колкото бях, и аз, когато му се предложих. Защо ми отказа? Накрая той ми отговори. И ще ви поздравя, ако успеете да отгатнете отговора. Тя млъкна, и зачака със сърдонична усмивка. Бейли неловко се размърда и извъфли. Не е искал да прави любов с дъщеря си. О, не ставайте глупав! Какво значение има това? Като се има предвид, че едва ли някой мъж на Аврора познава дъщеря си, всеки, който прави любов с някоя жена, с няколко десетки години по-млада от него, би могъл. Но няма значение. Това е ясно от само себе си. Това, което той ми отвърна. Ио, как добре си спомням неговите думи. Беше глупачка такава. Ако се обвържа с теб по такъв начин, как ще мога да запазя своята обективност? И каква полза ще имам да продължа да те изучавам? По това време, нали разбирате, аз вече знаех за неговия интерес към човешкия мозък. Дори следвах неговите стъпки и самата аз напредвах в роботиката. Работех с Жискар в това отношение и експериментирах с неговото програмно устройство. При това твърде успешно, нали, Жискар. Така беше, Литъл мис, отвърна Жискар. Но можах да разбера, че този човек, когато вие наричате мой баща, не се отнасяше с мен като с човешко същество. Предпочиташе да ме гледа усъкътена за цял живот, отколкото да подлага на риск своята обективност. Неговите изследвания бяха по-важни за него, отколкото моята нормалност. От този момент разбрах какво представлявам аз и какво той и го напуснах. Мълчанието увисна тежко във въздуха. Главата на Бейли леко пулсираше. Искаше да попита. Не можехте ли да се съобразите с егоцентризма на великия учен? Въжността на великия проблем? Не можехте ли да го извините за казаното, вероятно от раздразнение, че е принуден да обсъжда неща, които не е искал да се обсъждат? Гневът на Василия в този момент не беше ли от съвсем сходно естество, Съсредоточаването на Василия върху нейната собствена нормалност, каквото и да имаше предвид с това, стигаше до пълно пренебрегване на двата, може би най-големи проблема пред човечеството, природата на човешкия мозък и заселването на галактиката. Това не беше ли също толкова егоцентрично, само че далеч по-непростимо, но Бейли не можеше да попита нито едно от тези неща. Не знаеше как да ги изложи така, че да прозвучат действително основателно на горката жена нито пък беше сигурен, че щеше да разбере нейните отговори. Какво правеше той на тази планета? Не разбираше техните нрави, колкото и да му ги обясняваха. Нито пък те разбираха неговите. Съжалявам, доктор Василия, уморено рече Бейли. Разбирам, че сте ядосана. Но ако за момент оставите на страна яда си и се спрете на въпроса с доктор Фастълв и убития робот, не бихте ли се съгласили, че става дума за две различни неща? доктор Фастълв може и да е искал да ви изследва, обективно и независимо, дори сцената на вашето щастие. И все пак, това е на светлинни години, далече от желанието да се унищожи един модерен хуманоиден робот. Василия почервеня. Не разбирате ли какво искам да кажа, землянино, извика тя. Да не мислите, че ви разказах всичко това, само защото си мисля, че вие, или който и да било друг, се интересува от тъжната история на моя живот или ако щете, да не мислите, че ми е приятно да се разкривам по този начин, казах ви всичко това, само за да ви накарам да разберете, че доктор Хан Фастълф, моят биологичен баща, както не ви писва да натяквате, е унищожил джендър. Разбира се, че го е направил. До момента съм се въздържала да го заявя, защото никой, освен вас, не е бил достатъчно видеотен, за да се допита до мен и заради някакви си глупашки остатъци на уважение към този човек. Но сега, след като вие повдигнахте въпроса, аз го твърдя и, в името на Аврора, ще продължавам да го твърдя. На всички и на всеки. Официално, ако се наложи. Доктор Хан Фастълф унищожи джендър панел. Сигурна съм в това. Сега доволен ли сте? 42. Бейли гледаше ужасено обезумялата жена. Той заекна и повтори наново. Нищо не разбирам, доктор Василия. Моля ви, успокойте се и помислете защо му е на доктор Фастълф да разрушава работа? какво общо има това с начина, по който се е отнасял с вас, да не смятате, че така той си връща за вашето отношение към него. Василия дишаше очестено. Подсъзнателно, Бейли разсеяно отбеляза, че макар Василия да беше дребничка като гладия, гърдите й бяха по-големи. И се мъчеше да овладее гласа си. Нали ви казах землянино, отвърна тя, че Хан Фастълф се интересува само от изследването на човешкия мозък, подлага го без колебание на стресове, за да може да изследва резултатите и предпочита мозъци, които да не са обикновени, например, детските, така че да може да наблюдава тяхното развитие. Който и да било друг мозък, стига да не е обичайно срещаният. Но какво общо има това с? Задайте си тогава въпроса, защо се интересува толкова много от тази чужденка? От гладия, питах го и той ми каза прилича му на вас и приликата действително е голяма. А когато вие ми го казахте преди малко, на мен ми стана забавно и ви попитах, дали му вярвате. Питам пак, вярвате ли му? Защо да не му вярвам? Защото не е вярно. Приликата може и да е привлякла вниманието му, но истинската причина за неговия интерес е, че чужденката си е чужденка. Възпитана е на солария, в лицемерие и сред социални норми, които не приличат на аврорианските. Следователно, той би могъл да изследва един мозък, който се е оформил по-различно от нашите и предлага интересни възможности. Не разбирате ли това, като стана въпрос, защо мислите се интересува от вас, землянино? Толкова ли е глупав да си въобразява, че можете да разрешите един аврориански проблем, когато не знаете нищо за Аврора? Внезапно Данил пак се намеси и Бейли се стресна от неговия глас. Доктор Василия, колегата Илайджа разреши един проблем на Солария, без да знае нищо за тази планета. Да, кисело отвърна Василия. Всички планети го забелязахме от онова хипервълново представление. Веднъж може да дойде озарение, но се съмнявам, доктор Фастълв, да вярва, че то би се повторило още веднъж толкова скоро. Не, землянино, привлекли сте го на първо място, защото сте землянин. Вие притежавате друг, чужд мозък, който той може да изследва и манипулира. Сигурно не смятате, доктор Василия, че доктор Фастълв би рискувал жизнено важни за Аврора въпроси, като повика някой звезда само за да изучава необикновеният му мозък. Звезда тук текста в книжният вариант прекъсва и преминава директно на глава 44. Допълнението, остатъкът от тази глава и цялата следваща е мой приблизителен превод. Бел Мандор. Сигурно би могъл. Точно това ви обяснявам. Няма такава криза на Аврора, която да е по-важна за него от решаването на проблемите на мозъка. Мога да ви кажа какво точно ще отговори, ако го попитате. Аврора може да се издигне или да пропадне, да процъфти или да загние. Всичко това са дреболии в сравнение с проблемите на мозъка, защото ако човек наистина опознае мозъка, всичко, което може да пропадне за хилядолетие поради небрежност или неправилни решения, може да се поправи за 10 години, разумно управлявайки човешкото развитие под ръководството на психоисторията. С този аргумент той ще оправдае всичко лъжата, жестокостта, всичко за което се сетите, и ще каже, че всичко трябва да служи на целта да се опознае мозъка. Не мога да си представя, че доктор Фастълф е толкова жесток. Той е мил човек. Отдавна ли го познавате? няколко часа на Земята, преди три години и един ден на Аврора. Виж ти, цял ден, а аз бях с него почти постоянно в течение на 30 години, а после следих кариерата му отдалеч. А вие сте бил с него цял ден и през целият този ден той не е направил нищо, което ви е оплашило или унизило. Бейли мълчеше. Той си мислеше за неочакваната атака с прибора за подправки, от която го спаси Данил. За туалетната, която му причини такива затруднения заради маскировката си, далечната разходка навън, предназначена да провери неговата адаптация. Виждам, че е правил, каза Василия. Вашето лице, землянино, не е толкова непроницаемо, колкото си въобразявате, че е. Заплаши ли ви с психосонда? Спомена за нея. Един ден и вече я е споменал. Мисля, че това не ви е харесало. Разбира се, че не. А имаше ли причина за това споменаване? Имаше, бързо каза Бейли. Казах му, че ми е хрумнала някаква мисъл и веднага е изчезнала. И беше съвсем естествено да намекне, че психосондата може да я открие. Не, каза Василия, не би могла. Психосондата не може да се използва за толкова деликатно докосване. А ако направите опит, има голям шанс мозъкът ви да бъде увреден. Може би и не, ако е направено от експерт, да кажем, Доктор Фастълф, той, та той не може да различи единия край на сондата от другия. Той е теоретик, а не техник. Е, тогава някой друг. Не землянино. Никой. Помислете сами. Ако психосондата можеше да се използва безопасно върху хората, и ако Хан Фастълф толкова се безпокои от проблема с деактивацията на робота, нима не би предложил да приложат психосондата върху него? Не ви ли е идвало на ум това? Всеки разумен човек ще стигне до заключението, че Фастълв е виновен. Единственото доказателство за неговата невинност е собственото му отрицание на вината. Защо да не докаже своята невинност с психосондата? Той намеквал ли е за подобно нещо? Не. Във всеки случай, не и пред мен. Защото той прекрасно знае колко опасно е това. Обаче той, без да се замисля, ви намеква за вас, просто за да види как мозъкът ви работи под натиска. Как реагирате на страха? А може би си е помислил, че такава проба, колкото и опасна да е за вас, може да му даде интересни сведения относно вашия земен мозък. Това според вас не е ли жестоко? Бейли подмина този въпрос. Как да приложим това към роботоубийството? Соларианската жена Гладия е привлякла вниманието на бившия ми баща. Тя има интересен за него мозък. Той е дал роботът Джендър желаяйки да провери как жена, която не е израснала на Аврора, ще се срещне с робот, който във всички отношения прилича на човек. Той знае, че аврорианската жена веднага ще използва робота за секс, без изобщо да се притеснява. Признавам, самата аз бих се притеснявала малко от това, защото съм възпитавана ненормално, не като обикновените аврориански жени. Соларианката би се притеснявала много, понеже е израсла в свят, пълен с роботи и е имала необикновено твърди мислени позиции относно роботите. Тази разлика може да е много поучителна за баща ми, който на базата на тези вариации се опитва да построи теория за работата на мозъка. Хан Фастълф изчака половин година, докато соларианката започне първите експерименти. Вашият баща не знаеше нищо за отношенията между гладия и джендър, прекъсна е Бейли. Кой ви каза това? Баща ми ли? Гладия. Ако е той тогава лъже, ако е тя, тогава просто не знае, най-вероятно. Можете да сте сигурни, Фастов е знаел. Знаел е, защото в изследването му е влизало как човешкият мозък се променя под натиска на соларианските условия. А после си е помислил, аз съм напълно сигурна в това. Какво ще стане, ако жената, която току-що е започнала да използва джендър, изведнъж го загуби без никаква видима причина? Той е знаел какво ще направи аврорианската жена. Би почувствала леко разочарование и веднага би започнала да търси замяна. Но как би се държала соларианката? И за това е повредил Дженджер. Да унищожи безкрайно ценен робот заради тривиално любопитство? Чудовищно, нали? Но Хан Фастълв е направил точно това. Върнете се при него, землянино, и му кажете, че с малката му игра е свършено ако все още има някой на планетата, който не вярва в вината му, той ще повярва след моето изказване. 43. Бейли дълго мълча, а Василия го гледаше с някаква мрачна радост. Лицето й стана грубо и изобщо не приличаше на лицето на Гладия. Бейли стана, чувствайки се стар, много по-стар от своите 45 години, детска възраст за аврорците. Всичко, което беше направил, не беше помогнало. Напротив, изглежда всяко негово движение затягаше примката на врата на Фастълф. Мисля, че разговорът ни приключи, каза Василия. Нямам причина да ви виждам още веднъж, землянино, вие също. Сигурно за вас ще е най-добре да напуснете Аврора. Вие нанесохте, тя се усмихна. Достатъчно вреда на баща ми, макар и не такава каквато заслужава. Бейли тръгна към вратата. Двата робота го последваха. Жискар попита тихо. Всичко наред ли е, сър? Бейли свира мене. Какво да отговориш на това? Жискар, извика Василия. Когато доктор Фасталф вече няма да има нужда от теб, ще се върнеш ли при мен? Жискар спокойно я е погледна. Ако доктор Фасталф позволи, точно така ще направя малка мис. Усмивката й се затопли. Моля те, Жискар, липсваш ми. Често си мисля за вас, малка мис. Доктор Василия, попита Бейли. Имате ли лична, която бих могъл да посетя? Василия отвори широко очи. Разбира се, че не землянино. На територията на института има обществени лични. Вашите роботи ще ви покажат къде са. Бейлия погледна и каза повече от злоба, отколкото поради рационално разсъждение. Доктор Василия, на ваше място, не би говорил за вината на доктор Фастълв. И какво ми пречи? Опасността да се разкрият вашите дела с Гремионис опасност за вас. Това е смешно. Вие сам признахте, че между мен и Гремионис не е имало никакъв заговор. Не е точно така. Аз се съгласих, че между вас и Гремионис не е имало директен заговор за унищожаването на джендър, но остава възможността и за косвен заговор. Вие сте се побъркали. Какъв косвен заговор? Не съм готов да обсъждам това пред роботите на доктор Фастов. Освен ако не настоявате. Но защо да настоявате? Вие прекрасно разбирате какво имам предвид. Неизвестно защо, Бейли реши, че тя приема неговият блъв. Все едно, ситуацията не може да стане по-лоша. И това сработи. Василия сякаш се присви. Да, помисли си Бейли, имало е косвен заговор, какъвто и да е той. И Бейли каза, леко обнадежден. Повтарям, не говорете нищо за доктор Фастълв. Но той не знаеше сколко време разполага може би със съвсем малко. 11. Гремионис. 44. Отново седяха в аеромобила и тримата отпред Бейли пак посредата с усещането за притискане от двете си страни. Бейли им беше благодарен за грижите, които те неизменно полагаха за него, макар че бяха само едни машини, които не можеха да не се подчиняват на заповедите. И тогава си помисли, защо да ги наричам така пренебрежително машини, те са добри машини в една вселена от доста зли хора. И нямам ли пълното право да заменя разделението на машини и хора с разделението на добри и зли? Поне Данил не мога да си го представя като машина, задължен съм отново да ви попитам, сър, каза Жискар. Добре ли си чувствате? Бейли кимна. Съвсем добре, Жискар. Радвам се, че съм тук отвън с вас двамата. Небето, в своята по-голяма част, беше бяло, по-точно, белезникаво. Докато вървяха към колата, подухваше слаб ветрец. На Бейли му стана студено. Колега Илайджа, обърна се към него Данил, слушах внимателно вашия разговор с доктор Василия. Не бих искал моят коментар да прозвучи в разрез с онова, което доктор Василия каза, но съм длъжен да заявя, че според мен доктор Фастълв е внимателен и учтив човек. Доколкото ми е известно, той никога не се е държал преднамерено жестоко, нито пък, доколкото мога да преценя, е жертвал благополучието на друго човешко същество за задоволяване на своето любопитство. Бели погледна лицето на Данил, върху което сякаш беше изписан израз на пределна искреност. Щеше ли да кажеш нещо лошо за доктор Фастов, дори ако той в действителност беше жесток и коравосърдечен, попита той. Бих могъл да си замълча а щеше ли да го направиш? Ако сказването на една лъжа щях да навредя на искреността на доктор Василия, като хвърля несправедливо сянката на съмнение върху нейната правота. А с мълчанието си бих навредил на доктор Фастълф, като по този начин задълбоча основателните подозрения срещу него и ако преценят, че двете вреди са приблизително равни по сила, тогава щеше да ми се наложи да мълча. Вредата от активното действие има по-голяма тежест от вредата, причинена от пасивност, ако в разумно приближение двете предположения имат еднаква сила. Тогава, запита Бейли, макар и първият закон да гласи, роботът не може да причини вреда на човешкото същество или с бездействието си да допусне причиняването й. Двете половини на закона не са равностойни, така ли? Ти твърдиш, че вината при извършване е по-голяма от вината при пасивност. Думите в закона са само едно приближено описание на постоянните промени в позитронната движеща сила, която действа на мозъчните връзки, колега Илайджа. Не знам достатъчно, за да го опиша математически, но принципно съм наясно какво става в мен. А то е винаги да избираш между действие и бездействие, ако вредата в двете посоки е приблизително една и съща. Така ли? По принцип. И винаги да избирам истината пред неистината ако вредата в двете посоки е приблизително една и съща. По принцип е така. А в този случай, след като казаното от теб оборва казаното от доктор Василия и следователно и нанася вреда, ти го правиш само защото действието на първия закон се тушира достатъчно от факта, че казваш истината. Така е, колега Илайджа. И все пак, факт е, че ти би казал същото нещо, дори то да беше лъжа, при условие, че доктор Фастълф ти е наредил достатъчно категорично при необходимост да излъжеш и да отречеш, че ти е било наредено така. Последва пауза, след което Данил отвърна. Така е, колега Илайджа. Доста е объркано, Данил. И все пак, ти вярваш, че доктор Фастълв не е убил джендър панел, нали? Моят опит с него показва, че това отговаря на истината, колега Илайджа. И че той не би навредил на приятеля ми джендър. Но самият доктор Фастълф посочи един силен мотив за извършване на деянието, докато доктор Василия посочи друг, абсолютно различен, но също толкова силен и при това далеч по-компрометиращ от първия. Бейли помисли малко. Ако който и да е от двата мотива стане обществено достояние, всички ще бъдат убедени, че доктор Фастълф е виновен. Изведнъж Бейли се обърна към Жискар. Ами ти, Жискар? Познаваш доктор в по-отдавна, отколкото Данил. Съгласен ли си, възоснова на твоето познаване на характера на доктор Фастълв, че той не може да е извърши отдеянието деянието и не може да е унищожи от Джендър? Да, сър, Бейли изгледа недоверчиво робота. Беше по-несъвършен модел от Данил. Доколко можеше да му се има доверие като свидетел, не беше ли длъжен да следва Данил във всичко, което той предприемеше? Познавал си и доктор Василия, нали? Попита Бейли. Познавах я много добре, отвърна Жискар. И си я харесвал, предполагам. Грижех се за нея в продължение на много години и нямах никакви проблеми с тази задача. Макар, че е пренастройвала твоето програмно осигуряване, тя беше много способна. Тя били излъгала за баща си, т.е. за доктор Фастълф. Жискар се поколеба. Не, сър, не би излъгала. Значи твърдиш, че тя е казала истината. Не съвсем, сър, твърдя, че тя си вярва, че е казала истината. Но защо ще вярва в такива ужасни неща за баща си, ако той в действителност е толкова внимателен човек, колкото Данил току-що го описа? Тя е била огорчена от различни събития в своето детство, бавно каза Жискар. Събития, за които смята, че отговорността носи доктор Фастълф и за които действително той може да е бил отговорен, без сам да го съзнава, до известна степен струва ми се, че той не е имал намерение последствията от въпросните събития да бъдат такива. Но човешките същества не се ръководят от недвусмислените закони на роботиката. Затова в повечето случаи е трудно да се прецени сложността на техните подбуди. Съвсем вярно, промърмори Бейли. Намирате ли задачата за доказването на невинността на доктор Фастълв за безнадежна? Запита Жискар. Веждите на Бейли се сключиха в гримаса. Може би. Във всеки случай, не виждам изход. И ако доктор Василия проговори, както заплаши, че ще направи. Но вие и наредихте да не говори. Обяснихте и, че ако го направи, това би навредило и на самата нея. Бейли поклати глава. Блафирах. Не знаех какво друго да кажа. Тогава смятате ли да се откажете? Не, решително отвърна Бейли. Ако беше само заради Фастълф, сигурно щях да се откажа. В края на краищата, физически, това няма да има никакви последствия за него. Очевидно, роботоубийството не е тежко престъпление, а спада към областта на гражданското право. В най-лошия случай, той ще загуби своето политическо влияние и вероятно няма да му позволят да продължи своята научна работа за известно време. Бих съжалявал, ако това се случи, но след като няма какво повече да направя, значи няма и толкова. Ако пък ставаше дума само за мен, вероятно пак щях да се откажа. Провалът би навредил на моята репутация, но кой може да построи тухлена къща без тухли? Щях да се върна на земята до някъде опозорен, щях да заживея нещастен живот без привилегии, но всеки землянин, бил той мъж или жена, е изправен пред подобна възможност. И по-достойни от мен мъже е трябвало несправедливо да се сблъскат с това. Става дума обаче за земята. Ако се проваля, тогава, заедно с тъжната загуба за доктор Фастълв, и за мен самия, ще се сложи край и на всякаква надежда земляните да се измъкнат от земята към галактиката. Заради това не бива да се провалям и трябва някакси да продължа, докато все още не са ме изхвърлили физически от тази планета. Последните му думи бяха произнесени почти шепнешком. Бейли изведнъж се озърна и раздразнено извика. Защо все още не сме тръгнали, Жискар? Да не би да караш кола, само когато ти се прииска. Моите уважения, сър, отвърна Жискар, но не сте ми казали къде отиваме. Наистина, извинявай, Жискар. Първо, откарай ме до най-близката обществена лична, за която спомена доктор Василия. Вие двамата може да сте иммунизирани срещу такива работи, но моят мехур трябва да се изпразни. След това, намери някъде наблизо място, където ще мога да хапна. Стомахът ми има нужда от напълване, а след това да, колега Илайджа, обади се Данил. Да ти кажа право, Данил, не знам. Както и да е, след като се погрижа за тези чисто физически нужди, ще измисля нещо. И Бейли горещо желаеше да си вярва. 45. Аеропланът не се носи дълго над земята. Той спря с леко поклащане и Бейли усети познатото странно стягане в стомаха си. Тази лека нестабилност му напомняше, че се намира в превозно средство, и неговото чувство за сигурност между стените и роботите го напусна. През стъклото отпред, отзад също, ако можеше да извие врата си, за да го види, се ширеше във всички посоки бялото небе и зеленината на листата. И всичко това представляваше откритото пространство, т.е. нищото. Бейли мъчително преглътна. Спряха до една ниска сграда. Това ли е обществената лична? Попита Бейли. Тази е най-близката от всички на територията на института, колега Илайджа, отвърна Данил. Бързо я намерихте. Тези сгради също ли фигурират на картата, която са ви вкарали в паметта? Да, колега Илайджа. Тази заета ли е в момента? Може би, колега Илайджа, но може да бъде използвана от трима или четирима души едновременно. Има ли място за мен? Твърде вероятно е колега Илайджа. Добре, тогава, пуснете ме да изляза ще отида там и ще проверя. Роботите не помръдваха. Сър, ние не можем да влезем с вас, отбеляза Жискар. Да, знам това, Жискар. Няма да можем да ви охраняваме както трябва, сър. Бейли се намръщи. По-несъвършеният робот щеше да е, разбира се, и по-неотстъпчив. Изведнъж Бейли си даде сметка, че те като нищо можеха да не му позволят да изчезне от техния поглед, а следователно и да посети личната. Той придаде на гласа си категоричност и реши да се обърне към Данил, който се очакваше да е по-съпричастен към човешките нужди. Нищо не мога да направя по въпроса Жискар. Данил, нямам избор. Поснете ме да изляза. Жискар погледна към Бейли без да помръдне и в един ужасен миг Бейли си помисли, че роботът ще му предложи да се облегчи на полето отвън, на открито като животно. Моментът отмина мисля, че не трябва да пречим на колегата Илайджа в това отношение, каза Данил. Ако можете да изчакате малко, сър, първо ще огледам сградата, отвърна Жискар. Бейли направи гримаса. Жискар бавно се запъти към зданието, докато старателно го оглеждаше. Бейли можеше да се обзаложи, че щом Жискар се скрие от поглед. Неговото собствено усещане за неотложност щеше се засили. Той опита да се разсее, като загледа пейзажа навън след известно вглеждане, откри, че тук там в небето се точат тънки жички, като малки, тъмни косъмчета на фона на бялото небе. В началото не ги забеляза. Първото нещо, което видя, беше един овален предмет, който се плъзгаше зад облаците. Разбра, че това е някакъв вид превозно средство, което не се носеше просто така, а от него се проточваше хоризонтално дълга жица. Погледът му проследи напред-назад тази дълга жица, и забеляза други такива като нея. После видя и друго превозно средство малко по-надалече. И още едно, още по-нататък. Най-отдалеченото от трите изглеждаше като безформено петно, което Бейли успя да разгадае какво представлява, само защото беше видял вече по-близките. Несъмнено това бяха кабелни коли за вътрешно ползване в института. Как всичко се ширеше, помисли си Бейли. Колко ненужно пространство гълташе институтът. И въпреки това, не заемаше много от повърхността. Сградите бяха разпръснати достатъчно на широко. Зеленината изглеждаше недокосната, а животните и растенията да продължаваха своя живот. Както си представяше Бейли, така сякаш се намираха в пустоща. Солария, спомни си той, беше пуста. Без съмнение, така беше и на всички останали външни, след като Аврора, най-гъсто населената от тях, изглеждаше толкова пуста, дори тук, в своята най-застроена част. Честно казано, дори и земята, извън градовете, беше пуста. Но имаше градове и Бейли изпита остра болка при мисълта за дома. Ето, че приятелят ми Жискар е приключил с оглеждането, рече Данил. Жискар се беше върнал и Бейли кисело го попита. Е, ще бъдеш ли така добър да ми разрешиш? И млъкна. Защо да си хаби сарказма за непробиваемата обвивка на един робот? Изглежда сигурно, че личната не е заета, каза Жискар. Добре, тогава се маха и от пътя ми. Бейли отвори с замах вратата и стъпи върху тясната чекалеста пътечка отвън. Закрачи бързо с Данил по петите си. Когато стигна до вратата на зданието, Данил безмълвно посочи мястото, откъдето тя се отваряше. Самият той не посмя да го докосне. Вероятно, помисли си Бейли, ако го беше сторил без съответна инструкция, това щеше да се изтълкува като намерение да влезне вътре. А дори и това не беше допустимо. Бейли натисна устройството и влезе. А двата робота останаха отвън. Едва когато се озова вътре, той се сети, че Жискар не може да е влизал в личната, за да провери дали е заета или не. И че вероятно е трябвало да прецени това по външните признаци, което в най-добрия случай можеше да се нарече съмнителна работа. С известно притеснение, Бейли си даде сметка, че за първи път е сам и разделен от своята охрана, която се намираше от другата страна на вратата и не можеше лесно да влезе, ако нещо внезапно му се случеше. Ами ако в този момент той не беше сам, ако някой враг, подучен от Василия, знаеше, че Бейли иска да посети някоя лична и точно сега дебнеше скрит в зданието. Изведнъж Бейли с безпокойство се сети, че е абсолютно невъоръжен, което никога не би допуснал на земята. 46. Във всеки случай, сградата не беше голяма. Имаше малки писуари, един до друг, около половин дозина. Малки мивки, една до друга, също около половин дозина. Нямаше душове, нито освежители за дрехи, нито устройства за бръснене. Имаше половин дозина кабинки с малки вратички, разделени помежду си с паравани. Дали в някой от тях не чакаше някой. Вратите не стигаха до земята. Бейли се наведе и тръгна безшумно, като проверяваше под всяка от тях, дали няма да види нечи и крака. После се приближи до всяка по-отделно, като ги отваряше с трясък, готов бързо да ги затвори при най-малкия признак на неуместност и да се втурне с всички сили към входната вратата. Всички кабинки бяха празни. Той се огледа, за да види дали няма и други места за криене. Нямаше. Отиде до входната врата, но не успя да открие как се заключва. После се сети, че това, естествено, беше невъзможно. Очевидно личната беше предназначена за едновременно ползване от няколко души и достъпът до нея трябваше да е свободен по всяко време. Нямаше смисъл да си тръгне и да търси друга лична, защото тя едва ли щеше да бъде по-различна от тази, пък и повече не можеше да отлага. За момент не можа да реши, кой от всичките писуари да използва. Можеше да се доближи до който и да е. Както и всеки друг новодушъл, избра си на сила един, но чувството, че се намира на открито, го накара да се стисне срамежливо. Изпитваше силна нужда да се облегчи, но вместо това нетърпеливо зачака да се освободи от своето опасение, че някой може да влезе. Вече не се боеше от влизането на врагове, а просто от влизането на когото и да било. И тогава се сети, роботите щяха най-малкото да забавят всеки го, който би се запътил към личната така най-накрая му улекна. Вече беше свършил напълно и с чувството за огромно облегчение тъкно се канеше да се обърне към мивката, когато дочуе един умерено писклив, напрегнат глас. Вие ли сте Елайджа Бейли? Бейли замръзна. След всичките си предчувствия и предпазни мерки, не беше успял да забележи, че междувременно някой е влязал. Простият такт на изпразването на мехура му, нещо, което не би следвало да му отвлече ни най-малко вниманието накрая го беше погълнал изцяло. Може би остаряваше, във всеки случай, стори му се, че не долавя никаква заплаха в гласа, който дочу. Не му изглеждаше злонамерен. Пък и беше възможно Бейли просто да се чувства сигурен. И вътрешно той действително имаше пълната увереност, че ако не Жискар, то поне Данил не би допуснал да влезе човек, който представлява заплаха. Бейли се притесняваше единствено от самото чуждо присъствие. През целия му живот Никога не го бяха доближавали. Камо ли заговаряли в личната. На земята това представляваше едно от най-ревностно спазваните табута, а на солария, както и на Аврора, до този момент Бейли беше използвал само едноместни лични. Гласът заговори отново. Нетърпеливо. Хайде, трябва да сте и лайджа Бейли. Бейли бавно се обърна. Беше средно висок мъж, облечен изискано в добре ушити дрехи в различни нюанси на синото. Имаше светла коса и кожа и малки мустаци, с един нюанс по-тъмни от косата на главата. Бейли се хвана, че е втренчил очарован поглед в малката ивица, косми, над горната устна. За първи път виждаше космолит с мустаци. «Аз съм Илайджа Бейли», каза той, и се почувства засрамен, че говори в личната. Гласът му прозвуча като дрезгав и неубедителен шепот дори в неговите собствени уши. Космолитът определено го намери за неубедителен. Той прибави като присви очи и се вгледа в Бейли. Роботите отвън ми казаха, че Илайджа Бейли е тук, но вие изобщо не изглеждате така, както в хипервълновото предаване. Изобщо. Тъпата драматизация. Помисли си Бейли в бесено. Всеки, когато срещнеше, до края на света, щеше да е предварително отровен от онази невъзможна постановка. Никой нямаше да гледа на него, като на едно обикновено човешко същество, което си има свои слабости а когато ги откриеха, щяха с разочарование да го смятат за глупак. Бейли намръщено се обърна към мивката и запръска с водата. После тръсна неопределено ръце във въздуха, докато се чудеше къде ли може да са скрили автомата за сушене с горещ въздух. Космолитът натисна някакво копче и сякаш от нищото в ръката му се появи малък тампон абсорбент. «Благодаря», каза Бейли и го пое. «Не бях аз в хипервълновото шоу», беше актьор. Знам, но можеха да изберат някой, който да прилича повече на вас, нали? За космолита това сякаш беше източник на обида. Искам да поговоря с вас. Как ви пуснаха моите роботи? Очевидно това представляваше друг източник на обида. За малко да не ме пуснат, отвърна космолитът. Опитаха се да ме спрат, а аз имах само един робот с мен. Наложи се да се престоря, че трябва да влезна по спешни причини, а те ме обискираха. Направо ме опипаха с ръце, за да се убедят, че не нося нещо опасно. Щях да подам жалба срещу вас, ако не бяхте землянин. Не може да давате на роботите такива нареждания, които притесняват човешките същества. Съжалявам, сковано се извини Бейли. Но не аз съм им дал такива нареждания. Какво мога да направя за вас? Искам да поговоря с вас. Вие говорите с мен. Кой сте вие? Другият изглежда се разколеба, после отвърна. Гремионис. Сантирикс Гремионис, точно така. Защо искате да говорите с мен? Известно време Гремионис гледаше Бейли с явно притеснение. После зафъфли. Ами, докато съм тук, ако нямате нищо против, бих могъл. И той се отправи към редичката с писуарите, ужасен и със сетни сили преди да му се повдигне Бейли осъзна какво се канеше да прави Гремионис. Той припряно се обърна и изтърси. Ще ви чакам отвън. Не, не, не си отивайте. Отчаяно нададе писък Гремионис. Няма да ми отнеме и секунда време. Моля ви, само защото самият Бейли искаше също толкова отчаяно да говори с Гремионис, той остана и реши да не прави нищо, с което да обиди човека и да го накара да стане несловохотлив. Иначе не би отстъпил пред неговата мълба. Бейли остана обърнат с гръб и рефлекторно присви ужасено очи. Отпусна се едва, когато Гремионис застана пред него, бършейки на свой ред ръце с пухкавия тампон. Защо искате да говорите с мен? Попита отново Бейли. Гладия, жената от солария. Гремионис замълча нерешително. Познавам гладия, студено отбеляза Бейли. Гладия ме видя тримерно, нали разбирате, и ми каза, че сте питали за мен и ме попита дали по някакъв начин не съм се отнасял зле с робота, който тя притежаваше, един робот, който прилича на човек, като един от вашите навън. Е, не е ли така, мистър Гремионис? Не. Дори не знаех, че тя притежава такъв робот, докато... Вие ли казахте това? Зададох и само няколко въпроса, мистър Гремионис. Гремионис беше стиснал дясната си ръка в юмрук, и нервно я блъскаше в лявата. Той напрегнато заговори. Не искам да ме обвиняват несправедливо в нещо, особено, ако подобно несправедливо обвинение би засегнало моите отношения с гладия. Как ме намерихте? Попита Бейли. Тя ме попита за работа и каза, че вие сте питали за мен, отвърна Гремионис. Чух, че доктор Фастълв ви е извикал на Аврора, за да разрешите тази. Загадка с робота. Споменаха по хипервълновите новини. И думите се изтръгваха мъчително от устата му, сякаш ги произнасяше с неимоверно усилие. Продължавайте, подкани го Бейли. Трябваше да приказвам с вас и да ви обясня, че нямам нищо общо с робота. Нищо. Гладия нямаше представа къде сте, но аз реших, че доктор Фастълф сигурно ще знае. И сте му се обадили? О, не, не, не мисля, че имам нерви, да. Той е толкова виден учен. Гладия му се обади вместо мен. Тя е толкова мил човек. Той казал, че сте отишли да се срещнете с дъщеря му, доктор Василия Алиена. Добре стана, защото аз я познавам. Да, знам, че я познавате, каза Бейли. Гремионист неловко го погледна. Откъде сте? И нея е ли сте разпитвали за мен? Неловкият му вид прерасна в страдалчески. Накрая се обадих на доктор Василия и тя ми каза, че току-що сте си тръгнали и че вероятно ще ви намеря в някоя от обществените лични. А тази е най-близко до нейното имение. Сигурен бях, че едва ли бихте отложили своето посещение, за да търсите друга. Искам да кажа, защо ли бихте го направили? Разсъждавали сте съвсем вярно, но как така сте стигнали до тук толкова бързо? Аз работя в Института по роботика и моето имение се намира на територията на Института. Със своя скутер дойдох за броени секунди. Сам ли дойдохте? Да. Само с един робот. Скутерът е двуместен, нали разбирате? А вашият робот чака отвън? Да. Кажете ми пак, защо искахте да ме видите? Трябва да се уверя, че не мислите, че имам нещо общо с онзи робот. Никога не бях чувал за него, докато цялата тази работа не избухна по новините. Така че, сега мога ли да поговоря с вас? Да, но не тук, твърдо заяви Бейли. Хайде да се махаме. Колко странно, помисли си Бейли, че се радвам толкова много, задето напускам обежището на стените и излизам на открито, в тази лична имаше нещо много по-чуждо от всичко останало, с което се беше сблъсквал на Аврора или на Солария. Ужасът от факта, че го заговарят толкова непринудено и открито. Този начин да се държат така, сякаш не съществуваше разлика между това помещение и предназначението му и всяко едно друго място с неговото предназначение. Го смущаваше дори повече от хаотичния маниер на стопанисване в планетарен мащаб. Във филмокнигите, които беше прегледал, не се споменаваше нищо по въпроса. Очевидно, както доктор Фастълв беше изтъкнал, те не бяха написани за земляни, а за аврорианците и евентуално за туристи от останалите 49 външни свята. В края на краищата, земляните почти никога не пътуваха до външните светове, най-малко до Аврора. Тук не бяха добре дошли. Защо тогава да се обръщат към тях и защо филмокнигите ще засягат неща, които всички прекрасно знаят? Трябваше ли да се прави на въпрос, че Аврора има сферична форма или че водата е мокра, или че даден човек може спокойно да се обърне към някой друг в личната. И все пак това не беше ли подигравка с името на сградата? От друга страна, Бейли неволно помисли за женските лични на земята, където, както Джеси често му беше разказвала, жените си приказвали непрестанно, без да чувстват никакво неудобство от това. Защо при жените да може, а при мъжете? Не, преди Бейли никога не се беше замислил сериозно над това а просто го беше приемал като нещо обичайно, като непоклатима традиция. Но щом при жените може, защо да не може и при мъжете? Нямаше значение. Мисълта само се докосна до неговото съзнание, без да даде никакво отражение върху онази негова част, където се криеше причината за непреодолимото и неизкоренимо отвращение на Бейли към всичко това. Хайде да се махаме, повтори той. Но отвън са вашите роботи, запротестира Гремионис. Да, и какво от това? Но аз искам да поговорим по личен въпрос, като ма мъже. Той се запъна на последната дума. Предполагам, че искате да кажете като космолит със землянин. Щом предпочитате. Роботите са ми нужни. Те са мои колеги в разследването. Но това няма нищо общо с разследването. Точно това се опитвам да ви кажа. Сам ще преценя, твърдо каза Бейли и закрачи към вратата. Гремионис се поколеба, но после го последва. 47. Данил и Жискар чакаха, безстрастни, с безизразни лица, търпеливи. Бейли си помисли, че по лицето на Данил се долавя някаква следа от загриженост. От друга страна, много вероятно беше на човешки човешките черти на робота просто да го подвеждат и само така да му се струва. Жискар, който приличаше по-малко на човек, имаше, разбира се, непроницаем вид дори, и за най-запаления познавач на душевните състояния. Чакаше и още един, трети робот, вероятно този на Гремионис. На външен вид изглеждаше по-прост, даже и от Жискар, и правеше впечатление на износен и увехтял. Очевидно Гремионис не беше от най-заможните. Радвам се, че сте добре, колега Илайджа. Посрещна го Данил с топлото чувство на облегчение, както Бейли веднага побърза да определи. Съвсем добре. Любопитно ми е обаче едно нещо. Ако ме бяхте чули да викам тревожно отвътре, щяхте ли да влезете? Моментално, сър, отвърна Жискар. Въпреки, че са ви програмирали да не влизате в личните, необходимостта да се защити едно човешко същество, вас, в частност, би имала приоритет, сър. Така е колега Илайджа. Съгласи се Данил. Драго ми е лаго чуя, рече Бейли. Този човек е Сантирикс Гремионис, Мистър Гремионис, това са Данил и Жискар. Двата робота тържествено сведоха глави. Гремионис просто ги погледна и вдигна ръка с безразличие. Не направи никакъв опит да представи своя робот. Бейли се огледа. Беше притъмняло, вятърът се усилваше, въздухът ставаше по-студен и слънцето беше изчезнало зад облаците. Мракът наоколо не засенчи радостта на Бейли, че се е отървал от личната фактът, че в действителност изпитва задоволство от това, че се намира на открито, го въодушевяваше неимоверно. Знаеше, че случаят е по-особен, но това беше началото и той не можеше да не го смята за триумф. Бейли тък му се канеше да се обърне към Гремионис, за да продължат своя разговор, когато с крайчеца на окото си долови движение. Напряко през тревата вървеше жена с придружаващия я робот. Тя идваше към тях, но въобще не им обръщаше внимание. Очевидно се беше запътила към личната. Бейли протегна ръка по посока на жената, сякаш се опитваше да я спре, макар все още да ги деляха около 30 метра и замърмори. Не знае ли, че това е мъжката лична? Какво? попита Гремионис. Жената се приближаваше, а Бейли продължаваше да я наблюдава с напълно озадачен вид. Най-накрая роботът на жената отстъпи в страни и жената влезе в зданието. Бейли безпомощно извика но тя не може да влиза там. Гремионис възрази. Защо не? Това е обществена лична. Но е за мъже. За хора е, поправи го Гремионис. Изглеждаше съвсем смутен. И от двата пола ли? Не може да имате това предвид. За всяко човешко същество. Разбира се, че това имам предвид. Какво друго очаквате? Не ви разбирам. Бейли се обърна на страни само до преди няколко минути беше смятал, че да разговаряш в личната е връхна проява на лош вкус, че това спада към категорията «Така не се прави». Ако искаше да се сети за нещо още по-ужасно, никога нямаше и през ум да му мине възможността да срещне жена в личната. Според земните порядки, той беше длъжен да игнорира присъствието на други хора в огромните обществени лични на тази планета – но нямаше такива порядки, които да му попречат да разбере, че човекът, минаващ покрай него, не е мъж, а жена. Ами ако докато той беше вътре, някоя жена беше влязла, ей така, небрежно и равнодушно, както тази току-що го беше направила. Или, още по-лошо, ако той беше влязъл в личната и беше заварил там някоя жена, не можеше да прецени как би реагирал. Никога не беше допускал. Камо ли да се беше сблъсквал с подобна ситуация. Но дори само и мисълта за това му се струваше направо непоносима. А във филмокнигите и по този въпрос не се споменаваше нищо. Изгледал беше тези филми, за да може да започне своето разследване, без да тъне в пълно невежество по отношение на аврорианския начин на живот. А те го оставиха в пълно неведение, именно по най-важните въпроси. Тогава как щеше да се справи стройния възел на загадката около смъртта на джендър, когато при всяка своя стъпка затъваше в своята неосведоменост? Минути по-рано беше изпитал триумфа от своето дребно завоевание над ужасите на откритото пространство, а ето че сега го обземаше чувството, че е невеж по отношение на всичко, невеж дори по отношение на естеството на своето невежество. В този момент докато в своето въображение се бореше с образа на жената, която прекосява въздушното пространство, заемано допреди малко от него самия, Бейли се озова на крачка от пълното отчаяние. 48. И този път Жискар го попита първи. И то по начин, който позволяваше да се долови загриженост в неговите думи, ако не и в тона. Не се ли чувствате добре, сър? Имате ли нужда от помощ? Бейли измърмори. Не, не. Добре съм но нека да се махаме. Изпречили сме се на пътя на хора, които искат да ползват това здание. Тон припряно закрачи към аеромобила, който ги чакаше на открития участък отвъд чекалената пътечка. От другата страна се виждаше едно малко превозно средство с две колела и две места, разположени едно зад друго. Бейли предположи, че това е скутерът на Гремионис. Той си даде сметка, че неговата депресия и страдание се усилват още повече от факта, че беше гладен. Очевидно времето за обяд беше минало, а Бейли не беше хапвал нищичко. Той се обърна към Гремионис да поговорим. Но ако нямате нищо против, докато обядваме, искам да кажа, ако вече не сте обядвали и нямате нищо против да обядвате с мен. Къде смятате да обядвате? Не знам. Къде обядват хората от института? Гремионис отвърна. Не и в столовата. Там няма да може да разговаряме. Имаме ли друг избор? Елате в моето имение, предложи веднага Гремионис. Не е от най-фамозните тук. Не съм като вашите висши служители. Все пак разполагам с няколко изправни работа и ще можем да хапнем нещо свясно. Ето какво. Аз ще взема моя скутер с Брунджи, роботът ми, нали разбирате, а вие ще ме следвате. Ще трябва да карате бавно, но аз съм само на малко повече от километър от тук. Ще стигнем за две-три минути той се отдалечи в усърден полутръс. Бейли го гледаше и си мислеше, че този човек излъчва младежка непосредственост. Не беше лесно да се отгатне неговата възраст, разбира се. При космолитите тя не се издаваше от техния външен вид и гремионис можеше като нищо да е на 50. Но той се държеше младежки. Почти така, както на един землянин би изглеждало държанието на някой тинейджър. Бейли не можеше да разбере, какво точно в поведението на Гремионис създаваше това впечатление. Той се завъртя рязко към Данил. Познаваш ли Гремионис, Данил? Никога до сега не съм го срещал, колега Илайджа. Ти, Жискар, виждал съм го веднъж, но само мимоходом. Знаеш ли нещо за него, Жискар? Нищо, което да не личи от пръв поглед, сър? Колко е годишен? Какво представлява? Не знам, сър. Гремионис извика. Готови ли сте? скутерът му бръмчеше доста силно. Ясно беше, че не е с реактивен двигател. Колелата не се повдигаха от земята. Брунджи седеше зад Гремионис. Жискар, Данил и Бейли бързо се качиха в аеромобила. Гремионис ги поведе, като описа широка дъга. Косата му се развяваше назад и Бейли изведнъж получи усещането за брулещия вятър, което човек изпитва, когато пътува в открито превозно средство като скутера с благодарност си помисли, че той самият е на закрито в аеромобила. И това изведнъж му се стори много по-цивилизован начин на пътуване. Скутерът пое по права линия и се стрелна с приглушен рев, а гремионис махаше подканващо с едната си ръка. Роботът зад него запазваше равновесие с безгрижна лекота и не се беше вкопчил в кръста на гремионис, както според Бейли едно човешко същество щеше да е принудено да направи аеропланът го последва. Макар че плавното движение на скутера изглеждаше бързо, очевидно това беше иллюзия, породена от неговите малки размери. С известна трудност, аеромобилът трябваше да поддържа толкова ниска скорост, че да не се блъсне в него. И все пак, замислено каза Бейли, едно нещо не ми е ясно. Какво е то, колега Илайджа? Попита Данил. Василия нарече пренебрежително гремиони с браснар. Очевидно, той се занимава с прически, дрехи и други подробности от туалета на хората. Тогава как така имението му се намира на територията на Института по роботика? 12. Отново Гремионис. 49. Само след няколко минути Бейли се озова в четвъртото аврорианско имение, което виждаше след своето пристигане на планетата преди ден и половина, след дума на Фастълф, на Гладия и на Василия, сега идваше ред на дума на Гремионис. Имението на Гремионис беше по-малко и по-збутано от останалите, макар че на несвикналия с аврорианските порядки Бейли му се стори, че вижда признаци на скорошно построяване. Характерният белег на аврорианските имения – нишите за роботи – все пак бяха на лице. Със своето влизане Жискар и Данил бързо се отправиха към тях и застанаха неподвижни и мълчаливи с лице към стаята роботът на Гремионис, Брунджи, зае трета ниша с почти същата скорост. Роботите не се затрудниха в своя избор ни най-малко, при това въобще не се забеляза някоя ниша да се е превърнала в прицелна точка от страна на два робота. Бейли се зачуди, как ли избягваха конфликтите помежду си и реши, че сигурно си общуват с сигнали, които не са доловими за човешките същества. Струваше си, ако не забравяше, да разпита Данил по въпроса. Бейли забеляза, че Гремионис също се е загледал в нишите. Ръката му се доближи до горната устна и показалецът заглади малкия мустак. След известно време той неуверено изрече «Вашият робот, който прилича на човек, не ми изглежда добре в нишата». «Това е Данил Оливо, нали? Роботът на доктор Фастълф?» «Да», – отвърна Бейли. И той участваше в хипервълновата драматизация. Тоест, един артист, артист, който подхождаше повече на своята роля. Да, спомням си. Бейли забеляза че Гремионис, както и Басилия, както дори Гладия и Фастов, спазваше известна дистанция. Изглежда Бейли излъчваше поле, невидимо, неосезаемо по никакъв начин, което отблъскваше и не даваше на космолитите да се приближат прекалено близо до него, като насочваше движенията им по една деликатна крива на избягване всеки път щом те минаваха покрай него. Бейли се зачуди, дали Гремионис си даваше сметка за това, а какво ли правеха с столовете, в които той сядаше, докато беше в техните имения, с чиниите, от които ядеше, с кърпите, които ползваше, дали едно обикновено пране им беше достатъчно, дали не следваха специални процедури по тяхната стерилизация, дали не хвърляха и подменяха всичко, до което той се докоснеше, дали именията нямаше да ги дезинфекцират, след като Бейли напуснаше планетата, или може би го правеха всяка нощ. Ами обществената лична, която беше ползвал, нямаше ли да я разрушат и построят наново? Ами жената, която без да подозира нищо беше влязла там, след като той беше излязал, или може би тя беше влязла именно за да дезинфекцира. Бейли си даде сметка, че изглупява. Да вървят в космоса с всичко това. Какво вършеха аврорианците и как се справяха с техните проблеми, си беше тях на работа и той нямаше намерение да се занимава повече с тях. Иосафате, тък му сега си имаше достатъчно свои проблеми, и един от тях беше гремионис, с който щеше да се захване след обяда. Обедът беше доста обикновен, предимно вегетариански, но за първи път Бейли не срещна проблеми с яденето. Всяко нещо си имаше строго определен вкус. Морковите имаха доста силен вкус на моркови, така да се каже. А грахът на грах. Може би малко повече от необходимото. Бейли се мъчеше да яде с неохота, за да не покаже надигащата се лакомия. В старанието си забеляза, че започва да свиква, като че ли вкусовите му рецептори се пресищаха и така успяваха по-лесно да се справят с излишъка. Даде си сметка, с известна тъга, че колкото и кратко време да продължи неговото познанство с Аврорианската кухня, когато се върне на земята, разграничението във вкусовете щеше да му липсва и тяхното смесване в земните ястия щеше да го дразни. Дори хрупкавостта на отделните парчета, в началото това го шокира, понеже му се струваше, че при всяко сключване на своите челюсти създава шум, който сигурно, така си мислеше той, пречи на разговора. Вече му изглеждаше само като едно вълнуващо доказателство, че той в действителност яде. При храненето на земята щеше да цари тишина, която щеше да го кара да усеща липсата на нещо друго. Бейли започна да яде с повишено внимание, като изучаваше вкуса на всяко едно нещо. Надяваше се, че когато земляците се установят на други планети, този космолитянски начин на обработка на храните ще се превърне в характерен белек на новата им кухня. Особено ако нямаше да има роботи, които да приготвят и сервират яденето. После, неловко си помисли, че не когато, а ако земляните се установят на други планети, и цялото това, ако зависеше от него, от детектива Илайджа Бейли. Огромната тежест изведнъж се стовари върху него. Яденето приключи. Двойка роботи донесоха загретите навлажнени салфетки, с които човек можеше да избърше ръцете си. Само, че не бяха обикновени салфетки, защото когато Бейли пусна своята в чинията, тя се размърда и стъня и заприлича на паежина. После, съвсем внезапно, тя призрачно се издигна и се понесе към някакъв отвор в тавана. Бейли леко подскочи и изви поглед нагоре, за да проследи с отворена уста изчезващата кърпичка. Това е нещо ново, което си взех съвсем наскоро, поясни Гремионис. За еднократна употреба, нали разбирате, но още не знам дали ги харесвам. Някои хора казват, че след известно време задръствали шахтата за буклук, а други се тревожат за замърсяването на околната среда, защото, както те смятат, все нещо от тях ще стигне и до нашите дробове. Производителите твърдят обаче, че няма. Бейли изведнъж си даде сметка, че не беше проронил и дума по време на обяда и че за първи път след бързата размяна на реплики по повод на Данил, преди да сервират обяда, един от тях двамата проговаря. А нямаше никаква полза от дрънкането за салфетките. Доста рязко, Бейли попита. Браснар ли сте, мистър Гремионис? Гремионис се изчерви и нежната му кожа потъмня до корените на косата. Кой ви каза това? Задавено възкликна той. Ако това е неочтив начин на обращение към вашата професия, отстъпи Бейли. Моля да ме извините. На земята е прието да се казва така и изразът не е обиден. Аз съм дизайнер на прически и облекла, поясни Гремионис. Това е признат вид изкуство. Всъщност, аз съм естет оформител пръстът му се плъзна пак към мустака. Бейли мрачно попита. Забелязах вашите мустаци. Обичайно ли е да се носят на Аврора? Не, не е, но се надявам да стане така. Да вземем вашето мъжествено лице. Страшно много лица като него могат да бъдат подчертани и видят да им се подобри от изкусния дизайн. Всичко влиза в дизайна, това е част от моята професия. Може да се отиде и твърде далеч, разбира се на планетата Палас лицевата фризура е често срещана, но там е прието и боядисването в разнообразни цветове. Всеки отделен косъм се боядисва различно, така че да се получи някаква определена комбинация. Е, това е тъпо, нали? Не е трайно, цветовете се променят с времето и човек придобива ужасен вид. Но в някои отношения, дори и това е по-добре от голотата на лицето. Няма по-непривлекателно нещо от пустеещото лице това си е мой израз. Използвам го в моите лични разговори с потенциални клиенти и има много голям ефект. Жените минават и без лице в фризура, защото компенсират това по други начини. На планетата Смитиас имаше нещо хипнотично в неговите тихи, бързи думи, разпаленото му изражение, в начина по който очите му се разширяваха и фиксираха погледа на Бейли с завладяваща искреност. Бейли трябваше да се отърси с почти физическо усилие. Роботик ли сте, мистер Гремионис? Прекъсна го той. Гремионис погледна стреснато и леко смутено от рязкото прекъсване. Роботик? Да. Роботик? Не, съвсем не. Използвам роботи, колкото и всички останали, но не знам какво има вътре в тях. Всъщност, не ме интересува. Но живеете тук, на територията на института по роботика. Как така? защо да не живея тук, тонът на Гремионис стана забележимо повръждебен. Штом като не сте роботик. Гремионис направи гримаса. Това са глупости. Когато е бил проектиран преди няколко години, институтът е бил създаден с идеята да представлява самоподдържаща се общност. Имаме си свои собствени сервизи за ремонт на транспортните средства, свои собствени сервизи за поддръжката на роботите, Свои собствени доктори, свои собствени структуралисти. Водим свой собствен живот и ако имаме нужда от свой собствен художник, това е Сантирикс Гремионис и аз също живея тук. Има ли нещо нередно в моята професия, че да не живея тук? Не съм казал такова нещо. Гремионис се обърна с раздразнение, което бързото оттегляне на Бейли не успя да оталожи. Той натисна някакво копче, после, след известно взиране в една разноцветна правоъгълна лента, направи нещо, което забележително напомни рязко барабанене с пръсти. От тавана тихо се спусна някаква сфера и остана да виси на около метър над главите им. Отвори се, все едно, че беше портокал, който обелиха. Отвътре затанцуваха различни цветове, придружени от нежен поток звуци. Бейли гледаше омагиосано, как шарките преминаваха в музиката и как двете сякаш се сливаха в едно цяло. Прозорците се затъмниха и сегментът заблестя още по-ярко. Прекалено ярко ли е? Попита Гремионис. Не, отвърна Бейли след известно колебание. Предназначено е за фон. Избрах успокояваща комбинация, която да ни улесни във воденето на разговора по цивилизован начин, нали така? После, оживено добави, да карам ли по същество? Бейли отклони вниманието си от. Каквото и да беше това. Гремионис не спомена името му, с значително усилие, и каза: Ако обичате, много бих искал. Обвинявате ли ме, че имам нещо общо с обездвижването на онзи робот Джендър? Разпитвах за обстоятелствата, при които роботът е загинал, но сте ме споменали във връзка с това. Всъщност, само преди малко ме попитахте дали не съм роботик. Знам какво искахте да кажете. Опитвахте се да ме накарате да призная, че разбирам малко от роботика за да можете да ме обвините в. в в довършването на робота. Бихте могли да кажете убийството. Убийството? Не може един робот да бъде убит. Във всеки случай не съм го довършил или убил или както щете го наречете. Казах ви, не съм роботик. Нищо не разбирам от роботика. Как въобще можете да си помислите? Трябва да изследвам всички възможни връзки, мистер Гремионис. Джендър е принадлежал на Гладия Жената от Солария. А вие сте бил приятелски настроен към нея. Това е някаква връзка. Може да е имало колкото щете приятелски настроени към нея хора. Тук няма никаква връзка. Да не би да искате да кажете, че за всичките пъти, когато сте ходили в имението на Гладия, нито веднъж не сте видели джендър. Нито веднъж. Не. И не сте знаели, че тя има хуманоиден робот. Не. Никога не ви го е споменавала. Там беше пълно с роботи всички до един бяха съвсем обикновени. Никога не е казвала, че има и някакви други. Бейли свира мене. Много добре. Нямам причини. За сега да смятам, че това не е истина. Тогава кажете го на Гладия. За това исках да ви видя. Да ви помоля да го направите. Да настоя. Има ли причини Гладия да смята другояче? Разбира се. Вие сте и отровили ума. Разпитвали сте я за мен във връзка с това и тя е предположила. Била е разколебана. Факт е, че ми се обади тази сутрин и ме попита дали имам нещо общо с това. Вече ви казах: И вие отрекохте. Разбира се, че го отрекох, при това твърде категорично, защото нямам нищо общо. Но не е достатъчно убедително аз да го отричам. Искам вие да го отречете. Искам да й кажете, че според вас, аз няма нищо общо с цялата работа. Току-що казахте, че не съм била аз. А и не можете да рушите моята репутация без каквито и да било доказателства. Мога да подам жалба срещу вас. До кого? До Комитета за защита на личността. До парламента. Шефът на института е близък приятел с самия председател и вече съм му изпратил подробен доклад по въпроса. Не си губя времето, нали разбирате? Взимам мерки. Гремиони споклати глава по начин, който вероятно трябваше да изрази свиреп гняв, но му липсваше убедителност като се имаше предвид кроткия израз на лицето му. Вижте, каза той, това не е Земята. Тук ние сме защитени. Вашата планета с нейната пренаселеност кара народа ви да вегетира в многобройните си кошери, многобройните си мравуняци. Вие се блъскате един в друг, задушавате се взаимно, но това няма никакво значение. Един живот или милиони животи. Това няма никакво значение. Бейли се овладя да не издаде с гласа си презрението, което го обзе, и отбеляза: Чели сте исторически повести? Разбира се, че съм чел. И там всичко е описано така, както е. Не може една планета да има милиардно население и това да не е така. На Аврора животът на всеки един от нас е ценен. Защитени сме физически. Всеки един от нас, посредством нашите роботи. Така че тук никога не е имало покушения. Да не говорим за убийства. Освен джендър. Това не е убийство. Той е само един робот. А парламентът ни защитава и от по-истънчените в сравнение с покушението начини за посегателство. Комитетът за защита на личността гледа с лошо око. С много лошо око. На всяко действие, което незаслужено накърнява репутацията или социалното положение на всеки един отделен гражданин. Ако един аврорианец си позволи да действа така, Както правите вие, той би си навлякал голяма беля. Колкото до един землянин, е, бе ли го прекъсна? Водя разследване по покана, предполагам, на парламента. Не допускам, че доктор Фастълв би могъл да ме извика тук, без разрешението на парламента. Може и да е така, но това не ви дава право да минавате границата на своите законни права. Означава ли това, че ще подадете оплакване до парламента? Смятам да убедя шефа на института как се казва той между другото, Келда на Мадиро. Смятам да го помоля да запознае парламента със случая. А той е в парламента, нали така? Той е един от лидерите на партията на глобалистите. Така че мисля, че е по-добре да обясните на Гладия, че съм невинен. Много бих искал, мистър Гремионис, защото подозирам, че вие сте невинен, но как мога да сменя своето подозрение със сигурност, ако не ми позволите да ви задам някои въпроси? Гремионис помълча, после с известна доза предизвикателност се облегна назад в стола и сложи ръце зад врата си. Олицетворението на човек напълно не успял да си придаде непринуден вид. Питайте, каза той, нямам какво да крия. И като свършите, ще се обадите на гладия точно от ей онзи тримерен предавател зад гърба ви и ще си кажете приказката. Или ще имате повече неприятности, отколкото можете да си представите. Разбирам. Но първо, от кога познавате доктор Василия Фастълф, мистер Гремионис или доктор Василия Алиена, ако ви е известна под това име, Гремионис отново помълча, после отвърна с напрегната нотка в гласа си. Защо ме питате за това? Какво общо има това с всичко останало? Бейли въздъхна и мрачната му физиономия се вкисна още повече. Напомням ви, мистър Гремионис, че няма какво да криете от мен – и че искате да ме убедите в своята невинност, така че аз да мога да убедя Гладия в същото. Просто ми кажете от колко време я познавате. Ако не я познавате, кажете си го направо, но преди това, смятам ме би било честно да ви уведомя, че доктор Василия заяви, че сте я познавали добре, твърде добре, за да й се предложите. Гремионис изглеждаше раздразнен. Стреперещ глас той отвърна. Не разбирам защо им трябва да хората да го правят на въпрос. Предлагането е абсолютно естествено социално взаимодействие, което никого не засяга. Разбира се, вие сте землянин, така че вие бихте вдигнали голяма пара за това. Доколкото разбрах, тя не е приела вашето предложение. Гремионис отпусна ръце, скута си със свити и умруци. Приемането или отхвърлянето си е лично нейна работа. Има хора, които са ми се предлагали и на които аз съм отказвал. Няма нищо, кой знае какво в това. Добре тогава. От кога я познавате? От няколко години. Около 15. Познавахте ли я по времето, когато тя все още е живеела с доктор Фастълф? Тогава бях само едно момче, отвърна той и се изчерви. Как успяхте да се запознаете с нея? Когато приключих своята подготовка като естет оформител, бях извикан да проектирам нейния гардероб. Харесах я и, и след това тя продължи да ползва моите услуги в това отношение. Изключително. В такъв случай, по нейна препоръка ли получихте своето сегашно място като, да кажем, щатен естет оформител за членовете на института по роботика? Тя оцени моите способности. Държах и изпит, наравно с няколко други, и спечелих мястото благодарение на своите собствени заслуги. Но тя ви е препоръчала, нали? Да, раздразнено отвърна Гремионис. А вие сте сметнали, че единственият приличен начин да й се отблагодарите, е като и се предложите. Гремиони се намръщи и прокара език по устните си, като че ли вкусваше някаква гадост. Това е отвратително. Предполагам, че един землянин би си помислил подобно нещо. Моето предложение означаваше единствено, че ми е приятно да го правя. Защото тя е привлекателна и топлосърдечна. Гремионис помълча. Ами, не бих казал, че е топлосърдечна, предпазливо възрази той но определено е привлекателна. Казаха ми, че се предлагате на всички. Безразборно. Това е лъжа. Кое е лъжа? Че сте се предлагали на всички или че така са ми казали, че съм се предлагал на всички. Кой го е казал? Не мисля, че има смисъл да отговарям на този въпрос. Да не би да очаквате, че ще ви цитирам като източник на обезпокояваща информация. По-свободно ли ще говорите, ако разберете, че ще постъпя така? Добре де, който и да го е казал, той е лъжец. Може да е било само едно драматично преувеличение. Предлагали ли сте се и на други, преди да се предложите на доктор Василия? Гремионис беше отклонил поглед в страни. Веднъж или два пъти, но никога сериозно. Но по отношение на доктор Василия сте имал сериозни намерения, така ли? Ами, разбирам, че сте и се предлагали многократно, което е съвсем противно на аврорианската практика. О, аврорианската практика! Яростно поде Гремионис. После стисна здраво устни и челото му се набръчка. «Вижте сега, мистер Бейли, мога ли да ви доверя нещо?» «Да. С всички мои въпроси целя единствено да се убедя, че нямате нищо общо с смъртта на Джендър. След като веднъж се уверя в това, може да сте сигурен, че няма да разгласявам казаното от вас. Много добре тогава. Няма нищо нередно, нищо от което да се срамувам, нали разбирате?» просто имам силно развито чувство за лична неприкосновеност. А това ми се полага, щом го желая, нали така? Напълно, увери го Бейли с утешителна нотка в гласа си. Виждате ли, според мен, сексът върви най-добре, ако между партньорите има дълбока любов и привързаност. Приемам, че това е напълно вярно. И тогава няма нужда от други, не мислите ли? Звучи, приемливо, винаги съм си мечтал да намеря идеалния партньор и да не трябва повече да търся други. Наричат го моногамия. На Аврора не съществува такова нещо, но на някои светове го има, и на Земята също е така, нали, мистър Бейли? Теоретично да, мистър Гремионис. Това е което искам. Търсил съм години наред. Когато понякога опитвах да правя секс, чувствах, че нещо липсва. После срещнах доктор Василия и тя ми каза: Така де, хората често споделят със своите естет оформители, защото тази работа е много лична, а става дума за нещо наистина много поверително. Добре, продължавайте. Гремионис облиза устни. Ако това, което ви кажа сега, се разчуе, смятайте, че с мен е свършено. Тя ще направи всичко възможно да не мога да си намеря повече работа. Сигурен ли сте, че това има нещо общо с случая? Уверявам ви с всички сили, мистър Гремионис – че това може да се окаже изключително важно. Добре тогава, Гремионис не изглеждаше много убеден. Става дума, че от онова, което доктор Василия споделяше с мен, част по част, аз подразбрах, че тя е... Гласът му се снижи до шепот, девствена. Разбирам. Тихо рече Бейли, спомни си твърдата убеденост на Василия, че отказът на нейния баща е осъкатил целия й живот и си обясни омразата, която тя хранеше към него. Това ме възбуди. Струваше ми се, че можех да я имам цялата за себе си и че щях да бъда единственият, който тя щеше да има. Не мога да ви обясня колко много означаваше това за мен. Правеше я страхотно красива в моите очи и аз просто много я желаях. И така. Вие и се предложихте. Да. Многократно. Нейните откази не ви ли обезкуражаваха? те само подсилваха нейната девственост, така да се каже, и ме предизвикваха още повече. Това, че не беше лесно, беше много по-възбуждащо. Не мога да ви го обясня и не очаквам вие да ме разберете. Всъщност, мистър Гремионис разбира много добре, но е дошло време, когато сте престанали да се предлагате на доктор Василия. Ами, да. И сте започнали да се предлагате на Гладия? Ами, да. Многократно? Ами, да. Защо? Защо е била тази промяна? Накрая, каза Гремионис, доктор Василия ми даде ясно да разбера, че нямам никакви шансове и тогава се появи Гладия. А тя приличаше на доктор Василия и... И... Това е... Бейли възрази, но Гладия не е девствена. Тя е била омъжена на Солария, а на Аврора се е впуснала да експериментира доста дивашки, както ми казаха. Знаех за това, но тя спря. Разбирате ли, тя е соларианка по рождение, не аврорианка и не е схващала правилно аврорианските нрави. Но е спряла, защото не харесва, както тя го нарича, безразборността. Тя ли ви каза това? Да. На Солария е възприята моногамията. Гладия не е имала щастлив брак, но все пак тя е свикнала да живее по този начин и затова аврорианският ней е харесал, след като се е опитала да живее като нас. Аз също искам да живея в моногамия. Разбирате ли? Разбирам. Но как се запознахте с нея? Просто я срещнах. Дадоха я по хипервълновите новини, когато пристигна на Аврора. Романтичната бегълка от Солария. После, нали участва в онази хипервълнова драматизация. Да, да, но е имало и още нещо, нали? Не знам какво повече искате. Ами, нека отгадна. Не се ли е стигнало в един момент до там, че доктор Василия ви е казала, че ви отказва за винаги? И не ви ли е предложила в замяна тази альтернатива? С внезапна ярост, гремионис и скрещя. Доктор Василия ли ви каза това? Не с толкова думи, но и при това положение, мисля, че знам какво се е случило. Тя не ви ли каза, че бихте могли да се възползвате от новодошлия на планетата човек, от младата дама от Солария, която е под опеката, или по-точно е протеже на доктор Фастълф, който, както знаете, е бащата на доктор Василия. Или сигурно не ви е споменавала, че хората смятат, че тази млада дама, Гладия, доста прилича на самата Василия, с тази разлика, че е по-млада и с по-топла душевност. Накратко, доктор Василия не ви ли подтикна да прехвърлите своето внимание от нея самата върху Гладия? Гремионис видимо страдаше. Погледът му се мяташе ту към Бейли, ту настрани за първи път Бейли виждаше в погледа на един космолит изписан страх. Или може би беше страхопочитание. Бейли отръска леко глава. Не биваше да се наслаждава толкова много на факта, че успял да преизпълни с страхопочитание един космолит. Това можеше да попречи на неговата безпристрастност. Е, прав ли съм или греша? Попита той. Гремионис отвърна с приглушен глас. Значи, онази хипервълнова драматизация, не е била преувеличение. Да не би да четете в душите на хората? 50. Бейли сдържано каза, просто задавам въпроси. А вие не ми отговорихте. Прав ли съм или греша? Не стана точно така, отвърна Гремионис. Не просто така. Тя наистина ми говореше за Гладия, но... Той захапа долната си устна и после добави, е, всичко се свежда до това, което казахте. Стана точно така, както го описахте и не останахте разочарован. Гладия наистина ли ви приличаше на доктор Василия? В известен смисъл, да. Погледът на Гремион изблесна. Но всъщност не. Ако ги поставите една до друга, ще видите разликата. Гладия е много по-нежна и по-истънчена. И с много по-силен стремеж към... към... развлечения. Предлагали ли сте се на Василия, след като срещнахте Гладия? Лут ли сте? Разбира се, че не. Но сте се предлагали на Гладия? Да. И тя ви отказа? Е, да, но трябва да разберете, че тя иска да е сигурна така, както бих искал и аз, ако бях на нейно място. Помислете си само каква грешка бих направил, ако бях принудил доктор Василия да ме приеме. Гладия не иска да прави подобна грешка и аз не и се сърдя. Но вие не мислите, че тя би допуснала грешка, като ви приеме и се предлагате отново и отново и отново. Гремионис в втренчи безучастен поглед в Бейли, после потръпна. Издаде долната си устна напред и заприлича на непослушно дете. Казвате го по такъв обиден начин. Съжалявам. Не исках да прозвучи обидно. Моля ви, отговорете ми на въпроса. Е добре, да, предлагах се. Колко пъти сте се предлагали? Не съм ги броил. Четири пъти. Добре, пет. Или може би повече. И тя винаги ви отказваше. Да, в противен случай нямаше да и се предлагам пак, нали? Отказите и сърдители бяха? О, не! Това не е в стила на гладия. Много любезни бяха. Това накара ли ви да се предложите на някой друг? Какво? Добре, гладия ви е отказала. Един от начините да я отвърнете, би могло да бъде като се предложите на някой друг. Защо не, ако гладия не ви е искала? Не, не искам никой друг. Защо, как мислите? с известно усилие, Гремионис отвърна. Откъде да знам защо? Искам гладия. Това е, това е вид лудост, само че според мен, това е най-чудесният вид безумие. Бих полудял, ако не страдах от този вид лудост. Не очаквам от вас да ме разберете. Опитахте ли се да обясните това на Гладия? Тя би могла да го разбере. Никога. Бих и причинил болка. Бих я смутил. За такива работи не се говори ще трябва да отида на ментолог. Ходил ли сте? Не. Защо не? Гремионис направи гримаса. Имате способността да задавате въпроси по най-груп начин, землянино. Може би защото съм землянин. Не мога да ги задавам другояче. Но освен това съм и следовател и трябва да знам тези неща. Защо не сте ходили на ментолог? Гремионис изненадващо се изсмя. Казах ви, лечението би било по-голяма лудост от заболяването бих предпочел да остана при Гладия и тя да ме отхвърля, отколкото да бъда с някой друг, който да ме приеме. Представете си, че сте се чалнал и искате да си останете чалнат. Първият срещнат ментолог би ме затворил за основно лечение. Бейли помисли малко, после попита. Знаете ли дали доктор Василия не е до някъде ментолог? Тя е роботик. Казват, че това е най-близко до другото. Ако знаеш как са устроени роботите, значи имаш представа, и как е устроен човешкият мозък? Поне така казват. Не ви ли е хрумвало, че Василия се досеща за тези странни чувства, които изпитвате по отношение на гладия? Гремионис истина. Никога не съм ми го казвал. Искам да кажа толкова надълго и на широко. Не допускате ли, че тя може да разбере какво чувствате и без да ви пита? Известно ли е, че сте се предлагали многократно на гладия? Ами, тя ме питаше как вървят нещата. В духа на старото ни познанство, нали? Казвах и понещичко. Нищо от интимен характер. Сигурен ли сте, че никога не е било от интимен характер? Сигурно тя ви е подтиквала да продължавате да се предлагате. Знаете ли, сега като казахте, като че ли започвам да виждам всичко в нова светлина? Не знам как успяхте да ми го вкарате в главата. Предполагам, че се дължи на въпросите, които ми задавате, но сега ми се струва, че тя наистина продължаваше да ме подтиква към сприятеляване с Гладия. Тя го подкрепеше активно. Гремионис изглеждаше силно смутен. До сега никога не ми е идвало на ум. Никога не съм се замислял. Как мислите, защо ви е окоръжавала във вашите многократни предлагания на Гладия? Гремионис сбърчи печално вежди и пръстът му докосна мустака. Допускам, че се е опитвала да се отърве от мен. Опитвала се е да се подсигури, че няма повече да досаждам на нея. После добави с насмешка. Това не ми прави особено чест, нали? Доктор Василия, престана ли да бъде приятелски настроена към вас? Съвсем не. Беше по-приятелски настроена от всякога. Тя опитваше ли се да ви дава съвети как да спечелите гладия? Например, да проявявате повече интерес към нейната работа? Нямаше нужда да го прави. Работата на гладия и моята много си приличат. Аз работя с човешки същества, а тя с роботи. Но ние и двамата сме дизайнери, художници. Това сближава, нали разбирате? Понякога дори си помагахме един на друг. Когато не и се предлагам и не ми отказват, ние сме добри приятели. И това не е малко, като си помисли човек. Доктор Василия, не ви ли подмяташе да проявявате повече интерес към работата на доктор Фастълв? Защо да ми подмята такова нещо? Не знам нищо за работата на доктор Фастълв. Гладия може би се интересува от работата на своя благодетел и това би могло да бъде начин за спечелване на нейното разположение към вас. Гремионис присви очи. Той се изправи рязко, запъти се към другия край на стаята, върна се обратно, изправи се пред Бейли и каза. Вижте, сега, какво? Не съм от най-големите мозъци на планетата, нито дори от по-големите, но не съм и пълен идиот. Разбирам на къде биете, нали така? О, с всичките си въпроси целяхте да ме подмамите да кажа, че доктор Василия ме е накарала да се влюбя. Това е, сепна се той изведнъж. Аз съм влюбен, също като в историческите роман. Гремиони се замисли с искрено очудване в погледа си. После гневът му се върна. Че ме е накарала да се влюбя и да си остана влюбен, за да мога да измъкна разни неща от доктор Фастълв и да разбера как да повредя онзи робот Джендър. Вие не мислите ли, че това е така? Не, не е, изкрещя Гремионис. Нямам никакво понятие от роботика. Никакво. Колкото и внимателно да ми обясняват каквото и да било от роботиката, не бих разбрал и една дума. Не мисля, че и Гладия би могла да разбере. Да не говорим, че никога не съм питал никого за нищо относно роботиката. Никога не са ми обяснявали. Доктор Фастълф или някой друг. Нищо за роботиката. Никой никога не ми е предлагал да се заинтересувам от роботика. Доктор Василия никога не ми го е предлагала. Цялата ви скапана теория отива на кино. Той изстреля ръцете си в страни. На кино. Зарежете я. Гремионис седна на мястото си с кръстени на гърдите си ръце и присвил усни, при което му му настръхнаха. Бейли погледна към обеления портокал, който все още та наникаше своята тиха, приятна мелодия и показваше нежната игра на цветовете, докато се поклащаше хипнотично под един малък свод. Дори избухването на Гремионис да беше спряло неговото настъпление, Бейли не го показа с нищо. Вместо това продължи. Разбирам за какво говорите, но все пак е вярно, че се виждате често с гладия, нали? Да. Вашите многократни предложения не я обиждат и нейните многократни отхвърления не обиждат вас. Така ли е? Гремионис вира мене. Аз и предлагам учтиво. Тя ми отказва меко. Защо да се обиждаме? Тогава как прекарвате времето заедно? Очевидно, сексът се изключва, не говорите и за роботика. Какво правите? С това ли се изчерпват възможностите, когато си в нечия компания, с секса и роботиката? Правим много неща заедно. Преди всичко си говорим. Тя иска да научи много неща за Аврора и аз си разказвам с часове за нашата планета. Видяла е много малко от нея нали разбирате? А тя ми разказва с часове за Солария и какъв ад представлява онзи свят. Бих предпочел да живея на Земята, без да ви обиждам. И мъртвият ти съпруг. Той пък какъв нещастник е бил. Не е било леко на гладия, горката жена. Ходим на концерти, водих я няколко пъти в Института по изкуствата и работим заедно. Казах ви вече. Преглеждаме заедно моите модели или нейните. Честно да си призная работата с роботи, не ми изглежда много благодарна, но всеки си има свое мнение по въпроса, нали разбирате? Като стана дума, беше и страшно забавно, когато й обяснявах защо хубавата прическа е толкова важно нещо. Нейната прическа не е много хубава, нали разбирате? Но най-вече се разхождаме. Разхождате? Къде ходите? Никъде специално. Просто се разхождаме. Тя има такъв навик. Защото така е била възпитана на Солария. Били ли сте на Солария? Да, били сте, разбира се. Извинете. На Солария имате дни такива огромни имения, в които живеят един или двама души, иначе само роботи. Можеш да пребродиш цели километри без да срещнеш никого, и Гладия казва, че това те кара да се чувстваш собственик на цялата планета. Роботите са винаги наоколо, разбира се, и те държат потоко и се грижат за теб но стоят естествено на страна. На Гладия и липсваше това чувство за собственост тук на Аврора. Да не би да искате да кажете, че тя не е да притежава планетата, имате предвид стремежа към власт, това е налудничаво. Просто на нея и липсва усещането да е насаме с природата. Аз самият не го разбирам, нали, но обичам да я занасям по този повод. Разбира се, нещата на Аврора не могат да се усетят като на Солария. Тук винаги има хора, особено в метрополната област на ЕОС, а роботите не са програмирани да стоят на страна. Всъщност, обикновено аврорианците се разхождат с роботите. Все пак, знам някои маршрути, които са приятни и където няма много навалица и на Гладия и харесва. А на вас харесва ли ви? Ами, само защото съм с Гладия. Аврорианците също обичат да се разхождат като цяло, но трябва да призная, че аз не съм от тях. Отначало имах мускулна треска и Василия ми се присмиваше. Значи, тя е знаела, че вие се разхождате заедно. Ами, един ден се появих на кут с крак и с скърцащи мускули, така че се наложи да й обясня. Тя се смя и ми каза, че това било добра идея и че най-сигурният начин да склоня човек, който обича разходките, да приеме моето предложение, било като се разхождам с него. Дръж фронта, каза ми тя. И Гладия ще размисли още преди да си успял да й се предложиш пак. Сама ще ти се предложи, както стана ясно. Гладия беше далече от такива намерения. Но така или иначе, постепенно разходките започнаха много да ми харесват. Изглежда той беше преодолял своя пристъп на ярост и сега се държеше много свободно. Сигурно си спомня за разходките, помисли си Бейли, като забеляза полуосмивката, която използя на лицето на Гремионис докато мислите му се връщаха към тези моменти от разговорите, които са ги отвеждали кой знае докъде, Гримионис изглеждаше доста симпатичен и уязвим. Бейли почти се усмихна в отговор. Значи Василия е знаела, че продължавате своите разходки. Предполагам, започнах да се освобождавам средите и съботите, защото тези дни пасваха с програмата на Гладия, а от време на време Василия се шегуваше по повод на моите се се занимания – когато й разказвах някои забавни моменти. Доктор Василия, не идваше ли понякога с вас да се разхожда? Определено не. Бейли се поизправи в стола и втренчи поглед във върха на пръстите си, когато зададе следващия въпрос. Предполагам, че по време на разходките са ви придружавали роботи. Разбира се. Един от моите и един от нейните. Обаче стояха доста настрани. Не се блъскаха около нас по аврориански маниер, както го нарича Гладия казваше, че иска да има соларианското спокойствие. И аз отстъпих, макар че в началото си изкривих врата от обръщане да видя дали Брунджи ме следва. А кой робот придружаваше Гладия? Не беше винаги един и същи. Който и да беше, той също се държеше по-настрани. Не ми се е налагало да говоря с тях. Ами джендър? Слънчевият израз върху лицето на гремионист тутък си помръкна. Какво джендър? Парира той. Той не идваше ли понякога с вас? Ако е идвал, вие бихте разбрали, нали? Че е хуманоидният робот? Разбира се, че щях да разбера. Но той не идваше с нас никога. Сигурен ли сте? Напълно сигурен. Гремионис му хвърли зъл поглед. Допускам, че го е смятала за много по-ценен и не е искала да го хаби за работи, с които и един обикновен робот би се справил. Изглеждате раздразнен. И тогава ли смятахте така? Той си беше нейн робот. Не ми пукаше за него. И никога не сте го виждали, когато сте ходили в имението на Гладия? Никога. Тя не е ли споменавала нещо за него? Или да го е обсъждала? Не, доколкото си спомням. Това не ви ли се струваше странно? Гремиони споклати глава. Не. Защо да говорим за роботи? Бей закова за кова бистрия си поглед върху лицето му? Имахте ли представа какви са били отношенията между тях двамата? Гремионис отвърна. Да не би да искате да ми кажете, че са имали сексуална връзка? Бейли попита. Ще се изненадате ли, ако ви кажа, че е било така? Гремионис флегматично занарежда. Случва се. Не е необичайно. Може понякога да използваш роботите за такава цел, ако си настроен на такава вълна. А един хуманоиден робот, напълно хуманоиден, допускам. Напълно, увери го Бейли със съответния жест. Гремионист цупи устни. Ами, добре тогава, в такъв случай една жена трудно би устояла. Тя е устояла на вас. Не ви ли притесняваше, че Гладия е предпочела един робот пред вас? Ами, ако става дума за това, не съм убеден, че то отговаря на истината. Но ако е така, няма нищо обезпокоително. Един робот си е просто робот. Жена и робот. Или мъж и робот. Това е просто мастурбация. Кажете ми честно, не сте ли знаели за връзката, мистер Гремионис? Не сте ли подозирали? Никога не съм се замислял, настоя Гремионис. Не сте знаели? Или сте знаели, но не сте обръщали внимание? Гремионис злобно отвърна. Пак ме притискате. Какво искате да ви кажа? Сега, след като ми го набихте в главата и ме притискате, ми се струва, че като се замисля, може и да е имало моменти, когато съм се чудил, дали няма нещо такова. Както и да е, преди да започнете да ме разпитвате, никога не съм имал чувството, че нещата са стояли така. Сигурен ли сте? Да, сигурен съм. Не се заяждайте. Не се заяждам. Просто се чудя, дали не е било възможно да сте знаели, че гладия редовно е общувала сексуално с джендър. Да сте знаели, че тя е нямало да ви приеме никога докато това продължава. Да сте е желали толкова силно, че не бихте се спрели пред нищо. За да премахнете Джендър, че е накратко, Сте ревнували толкова силно, че сте. В този миг, Гремионис, сякаш вътре в него някаква навита до краен предел пружина, едва му държана на място в продължение на няколко минути изведнъж се беше развила. Се хвърли върху Бейли с дивашки крясък. Бейли, сварен, напълно неподготвен, се отметна инстинктивно назад и столът му се преобърна. 51. В същия момент нечи и силни ръце го подхванаха. Бейли усети, че го повдигат, столът се изправи, а той се озова в лапите на един робот. Колко лесно човек можеше да забрави за тяхното присъствие в стаята, когато те стояха мълчаливо изправени и неподвижни в нишите си. Нито Данил, нито Жискармо се бяха притекли на помощ. Беше роботът на Гремионис с Брунджи. «Сър!» каза Брунджи с леко неестествен тон. Надявам се, че не сте пострадали. Къде бяха Данил и Жискар? Отговорът дойде сам. Роботите си бяха разделили работата бързо и акуратно. Данил и Жискар, след като бяха преценили, че катурнатият стол представлява по-малка опасност за Бейли, отколкото повеснелият Гремионис, се бяха хвърлили към домакина. Брунджи, след като е видял, че там няма нужда от него, се е погрижил за благосъстоянието на госта. Гремионис – все още прав и задъхан, беше изцяло парализиран в двойната хватка на роботите на Бейли. Той продума с глас, малко по-висок от обикновения шепот. «Пуснете ме! Вече се владея!» «Да, сър!» каза Жискар. «Разбира се, мистър Гремионис!» каза Данил почти любезно. Но макар, че ръцете им го пуснаха, известно време нито един от тях не помръдна от своето място. Гремионис се огледа, пооправи дрехите си и после внимателно седна. Дъхът му бе все още забързан, а косата – до някъде в безпорядък. Бейли също се изправи, като опря едната си ръка на облегалката на стола. Гремиони каза, съжалявам, мистър Бейли, че не успях да се овладея. Не съм правил подобно нещо през целия си съзнателен живот. Вие ме обвинихте, че съм бил ръревнив. Никой уважаващ себе си аврорианец не употребява тази дума по адрес на някой друг, но трябваше да се сетя, че вие сте землянин. Ние се сблъскваме с тази дума само в историческите романи, но дори и в такива случаи обикновено произнасяме думата с едно «р» отпред, последвано от чертичка. Разбира се, на вашата планета не е така. Разбирам това. И аз съжалявам, мистър Гремионис мрачно отвърна Бейли, че в този момент се увлякох, като забравих аврорианските нрави. Уверявам ви, че тази грешка няма да се повтори. Той седна и добави: Не виждам за какво повече да говорим. Гремионис изглежда не го слушаше. Когато бях малък, започна той, понякога се блъсках в някое друго дете, а то блъскаше мен. И трябваше да мине известно време, преди роботите да си направят труда да ни разделят, разбира се. Данил се намеси, ако мога да поясня колега Илайджа. Всеизвестно е, че пълното потискане на агресивността при малките деца. Има нежелателни последствия. До известна степен е позволено, дори се поощрява играта за физическо надмощие, при условие, че не се стига до истинско нараняване. Роботите, които се грижат за децата, са програмирани внимателно, така че да могат да преценяват вероятността и степента на нараняване. Аз, например, не съм програмиран както трябва в това отношение и не бих могъл да пазя деца, освен в изключителни случаи по спешност и за кратко време. Нито пък Жискар. Предполагам, каза Бейли, че в юношеския период това агресивно държание се прекратява. Постепенно, уточни Данил, с нарастване степента на нараняването, което може да последва, и с все по-изразения стремеж към самоконтрол. Когато бях готов да започна своето висше обучение, продължи Гремионис, аз, подобно на всички останали еврорианци, знаех много добре, че състезателният елемент. Почива върху сравняването на умствения капацитет и таланта. Няма ли физически състезателен елемент, прекъсна го Бейли. Определено, но само тогава, когато не се стига преднамерено до физически контакт с цел нараняване. И откакто преминахте юношеската си възраст. Не съм се нахвърлял върху никого. Разбира се, че не съм. Искало ми се е да го направя в редица случаи, това е така. Предполагам, че нямаше да съм напълно нормален ако не беше така. Но до този момент винаги съм успявал да се сдържа. Но пък от друга страна, никой никога не ме е наричал. Така, Бейли каза, във всеки случай няма смисъл човек да се нахвърля, след като роботите ще го спрът, нали? Предполагам, че от двете страни на нападателя и жертвата винаги има робот, който да е наблизо. Определено. Още една причина, поради която трябва да се срамувам, че загубих контрол над себе си. Надявам се, че това няма да фигурира във вашия доклад. Уверявам ви. На никого няма да кажа за случилото се. Това няма нищо общо с въпроса. Благодаря ви. Не казахте ли, че срещата ни приключи? Мисля, че е така. В такъв случай ще направите ли онова, за което ви помолих? Какво по-точно? Да кажете на Гладия, че нямам нищо общо с повреждането на джендър. Бейли се заколеба. Ще и кажа, че това е моето мнение. Моля ви, настоя Гремионис, кажете и го по-твърдо. Искам тя да остане абсолютно убедена, че няма нищо общо, особено след като е харесвала работа от сексуална гледна точка. Не мога да понеса, тя да смята, че съм ръ-р, като соларианка би могла да си го помисли. Да, би могла, замислено рече Бели. Вижте какво, заговори Гремионис бързо и искрено. Не разбирам нищо от роботи и никой, било то доктор Василия или който и да е друг, не ми е обяснявал нищо за тях, как са устроени, имам предвид. Просто няма как да съм унищожил Джендър. Бейли изглеждаше потънал дълбоко в своите мисли. После каза с очевидна неохота в гласа си: Не ми остава нищо друго, освен да ви повярвам. Във всеки случай, още не знам всичко. И е възможно, казвам го без да искам да ви обидя, че или вие, или доктор Василия, или двамата лъжете. Известно ми е удивително малко за интимната страна на аврорианското общество и сигурно лесно могат да ме изиграят. И все пак, не мога да не ви повярвам. Но не мога да направя за вас повече, освен че ще кажа на Гладия, че според мен вие сте абсолютно невинен. Трябва да кажа според мен. Сигурен съм, че за нея това ще прозвучи достатъчно убедително. Тогава ще трябва да се задоволя и с толкова. Унило въздъхна Гремионис но ви давам думата си на аврориански гражданин, че съм невинен, ако това може да ви помогне. Бейли леко се усмихна. Не бих си и помислил да успорвамвам, но моят опит ме принуждава да се осланям единствено на обективните доказателства. Той се изправи, за миг изгледа тържествено гремионис, после добави. Не разбирайте погрешно онова, което смятам да ви кажа сега, мистър Гремионис. Предполагам, че настоявате толкова много да уверя Гладия във вашата невинност, защото искате да запазите нейното приятелство. Искам го страшно много, мистер Бейли. И възнамерявате при подходящ случай да се предложите пак. Гремиони се изчерви, преглътна с видимо затруднение и отвърна. Да, така е. В такъв случай, ще ми позволите ли да ви дам един малък съвет, сър? Не го правете. Можете да си спестите съветите, ако смятате да ми говорите такива неща. Нямам намерение да се откажа. Искам да кажа, да не следвате обичайната официална процедура. Можете просто. Бейли извърна поглед, почувствал необяснимо смущение. Да я прегърнете и да я целунете. Не, искрено възрази Гремионис. Моля ви, една аврорианка не би търпяла подобно нещо. Нито пък един аврорианец. Мистър Гремионис, не забравяйте, че Гладия не е аврорианка. Тя е от Солария, където нравите са различни, традициите също бих опитал така, ако бях на ваше място. Равнодушният поглед на Бейли прикри, внезапно обзелия го вътрешен яд. Какъв му беше този гремионис, че да му дава такива съвети? Защо да кара някой друг да върши онова, което самият той копнеше да направи?